Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото в моя канал в YouTube. Тото Йотов. Как ти влезе косъм в устата? Ай, давай пак. И слушате в Spotify, там някъде в интернет. Както знаете, в момента в който направих това предаване, мисля, че на първата и втората серия, казах, че има едно нещо, което трябва да случи изложително на този подкаст и това ще бъде върха на кариерата ми в този подкаст. И казах, че на гости трябва да ми дойде Миро Русев. Тогава Русев. Точно така. И добре дошли на всички на върха на моята кариера. Като подкаст. Това беше мечтата ми. Не пляскам. Остави, чакай, да. Така, сега ще ви кажа съвсем набързо за мен какво означава това нещо. При мен на гости е един човек, който съм го гледал още от времето му в Knox Pro Wrestling. При Ракиши. Знам за него още от преди това. Единственото, което не знам за него е Данив, който е избягал от тук. Всичко друго, за мен той е отворена книга, с изключения на основните неща в мейн ивентите, които съм гледал, защото после нямаше проследяване. Стана по-известен, стана по-разпознаван навсякъде, пуснаха навсякъде неща за него и изведнъж той за мен изчезна. А? Оксиморон. Странно, нали? Така е, но сега ще ви кажа. Това е един човек, който се пребори със света, за да прави това, което прави. За някои хора, те си казват, аз се преборих със себе си. Със себе си борбата е трудна, но да пребориш света, дупе да ви е яко. Така че, тук при мен и срещу мен седи човек, преборил света и продължава да го бори. Не само продължава да го бори, а го бори с тупаници, мадафака. Бори го по най-бруталния начин. С тялото си. И дава тялото си за нас, всяка вечер, гледайки го, мятан, хвърлян, упъван, мачкан, всичко. Само за да се забавляваме ние, защото ние сме такава гадна порода. Не обичаме някой да бъде измъчван, дори той да го прави с усмивка и накрая да бъде победител. Накрая той пак е измъчван. Това е пример не само за професията, в която той работи. Това е пример за живота. Живота е така. Той те измъчва, но накрая трябва да се усмихнеш. Защото следва още измъчване. За щастие на някой друг. Така че при мен е човека, който е преборил и това. И не само го е преборил, той се забавлява с това. И не само забавлява с това, а така отглежда семейството си. Лудо, нали? Лудо, точно така. При мене е един луд. Дами и господа, имам си човек от лудницата. От лудницата в Пловдив до огромните стадиони на WrestleMania и до невероятните битки и шампионски титли. Не мога повярвам, че го кажа. Копеле ще го кажа. На гости ми е човека преборил света, който не знае още колко свят има пред него. На гости ми е Мирослав Бърняшев, Миро! Благодаря, че си ми на гости, брат. Много се радвам. Здрасти. Това за мен е нещо невероятно. За мен също. Просто нямаш идея в момента на кое небе съм, не знам, седмото е ниско, долу, ниско е там е. Много с кефа, че дойде. Първо в моето предаване. Аз сипвам по едно пиване. Сипвам по едно. Пък ще го прецениме. А то как се казва? Това е Тюламор Дю. Ето. Тюламор Дю. Нашето го харесвам. Харесвам го, защото е смес от три уискита, братко. Три? Бленд? Три. Да, точно така. Не, това като си купиш три шишета уиски и си ги сипеш чашата. Три в едно? Имаш така песен едно? Но, ето. Да, това е. Тя не е твоя, ама е хубава. И, ама то наш като много прилича на тебе. Той е като тебе. Три в едно. Кечис, ютубър, стример. Това са само първите три, за които се сещам. Да, но са много повече и си казах, това сигурно ще е най-подходящото нещо да пинеме, това олицетворява него и мене. И аз съм така три неща на куп. Ем съм рапър, ем съм ютубър, ем съм баща. Ма то не може да си само едно вече. Такива точно, one trick pony не може да си вече само с един трик. Да, така е. И затова тук виждаш, имам много уискита. Затова прецених, че това уиски най-добре допада на мене и тебе като хора. Mm-hmm. Ние сме повече от това, което мога да види човек само. Mm-hmm. И затова, ето, аз си сипвам лед. Леда си го слагаме с ръце. Ми пада на стара секъде. Българска рецепта. Точно така. Пада на всекъде, фърляме и троши. Тук микроби няма в България. Не, тук има една, но тя в киселото мляко. А, добре. Чакай, и сега после така си правиш на лицето. Не ни даваш пюра. На здраве, брат. На здраве. Ето, само е така. Хоп. Благодаря ти много. Ай, аз ще пия, аз не пия дълго, ама заради теб. Пиеш ли?
Не, не пиеш? Ми не съм по пиенето. Добре, тогава само го опитай да видиш. Отдалеч. Хуле. Така ти ще ти хареса. Това въртеше ли се или не се въртеше? Не, не. Това, това с въртенето е тако. Друго. Да. Виж колко знам. Мире, моля те се, може ли да те наричам Миро сега? О, пари, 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 пари. А, е, давай вода, вода, вода. Давай, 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 давай. Моля те наричам Миро. Абсолютно. Така се казвам. Видя ли, бе? Видя ли? Миро, ти кога за Миро? Знаеш, че можеш да ме кръстят Маргарит? Да, бе. Маргарит е супер. Окей, не. Но много добре ми звучиш. Защото баба Маргарита и те Маргарит. Добре, че, добре, че не са се объркали. Да, щех ли го кръстите Маргарит? Е, що не, викаш? Колко голямо момче, той е колко три букета с маргарити. Това е голяма работа. Я ми кажи само е това, това честно обаче. Да, ти верно ли си бил храна в България? Ох, ти, да, и много по-лоши неща съм бил до храна. Кажи, бе! Да, почнах първо в... Да ти казвам ли какво съм почнал първо? Значи довърших училище 2003 година спортното и един приятел имаше фабрика за вафли. Фабрика за вафли? Да, и круасани и такива неща в Пловдив. И това ми беше първата работа. Барабар с мъжете, браво. Нощна смяна, дневна смяна, междинки, ходихме там в едни фабрики, носим едни чували, нагоре-надолу, 160 лева на месец заплата, ако искаш. Майко! Няма начин, нищо не ти е непознато. Добре, от там отирах да правя сандвичи за 240 лева, аз си мислим... Нагоре, нагоре! Верно. Там сандвичи, приятели, идвах и аз им правих ни хубави големи сандвичи. Дай 50 стинки. За верно. И оттам вече, защото всичките охрана, всички охраните идваха да идат при мен. Да. И ма видяха, че съм голям и от тогава му взеха охрана. Ма ти тогава вече по това време си си бил запален по кетч. О, аз винаги съм бил. Още от 7 годишен, 8 годишен, колко да съм бил, не помня даже колко годишен съм бил. Ама къде си го видял за първ път това? Видеокасета. Ама, не знам, как, хората, как ако знаете какво е видеокасета, това са едни такива неща. Се пускат в видеото. Вие честно. Как ти попада тази касета? Видера знам, Ронито там от набава и махалата, не знам как я видях. Той беше ходил в Америка или тяхните или не знам. Де... И знаеш една халкамения тогава имаше. Да. И това познах и помна много, много е така ми е в главата. Sergeant Slaughter. Oh, yeah. Как го държеше в Camel Clutch и те палиха флагове, млагове и Хоган. И това много ми се запечата. И много ми хареса. Много ми хареса. И всички филми съм огледал. Просто Хоган ми беше моето начало. Те всички са му тъпи. Нека бъдем истински. Така, но вие са се познават. Абсолютно. И не само се познават. Ние си пишем. А, така. И сте били... Между другото, ти чакай само, това не си го спомня с точност. Ти беше ли в Silverdome на WrestleMania-то? Silverdome? Не, чакай, то това е 87 година. А, така. Това е 87 година. Това да го кажеш на Хъл Хоган, като го видиш, защото като бехте в Mercedes Dome на WrestleMania и той беше хост, излиза и вика Silverdome! Той се върна 340 години назад. Той си в неговия свят. Да, беше, той един път дойде на среща, извинявай, че те прекъсвам. Нещо по-стана, събират на там всичките и идва Хоган и вика, а ето го е това човек. Ще му видите някъде, аз позирах с него, както иде. Идва и вика, добър ден, ако не знаете кой съм, аз съм Хълк Хоган, казвам съм Тери Боле, и аз само викам, майко ти, с кой ни тъз знаете, лидваш на нас да ни се представяш. Ама тогава ми беше за първи път, запознахме се и до ден днес си пишем. Беше капитан един отбор, който имахме състезание, не състезание, битка, шоу, в Саудитска Арабия. Та моите мечта, много мечти са ми се сбъднали. И това е било една от, това е една от тях. Да. Каза ли му, че това... неговата фигура те запали в кетч. Абсолютно. Още първи, да, веднага съм му го казал. Той аз тези неща не си ги крия. Да. То си ми е аз... Нали, много хора опитват така да прикриват или да се направят, че аз евала не правя такива хора. Ти заради него аз съм почнал да го правя това. Как да не му го кажа? Да. И до ден ден аз си го... Колкото и през такива неща да е минал кофти, гадни, за мен си ми е човека, който ме е запалил в този спорт. И не само тебе, и нас като зрители. Абсолютно. Ни е запалил. Ето на. Имаше. Аз играх футбол в Левски, брадър. И съм спортното на Левски. Аз пък завърши спортното на Левски. И там по едно време се появява... Каква позиция? Футбол. Да, каква позиция? Крило, десно крило. И по едно време се появява в нашето училище календар, точно така, календар на борците и отдолу пише кетч. Преподават кетч. В Левски. Бре. Но, да, точно така. Но се оказва, че кетч тук не е
скетч, което ние знаем. Просто тия отбити ви, когато почват да го излучат по телевизията, решават, че това нещо е кетч, а то не е кетч. Кетч е съвсем друг вид борба, като свободната и класическата. Кетч е още един вид борба. И в Левски подаваха кетч. Познай да ли отидех се запиша на кетч? Да. Футболист. Отиде на кетч. Отидех на кетч. От дясно крило. Отидох на кетч за един път. Той е граплинг някакъв. По-скоро. Али? За един път. А кой беше преподавател? Нашамариха. А, не по. Аз стоях един път. Кой беше преподавател? Дех един път нашамариха момчета и са прибрага. Викам, аз съм си на стадиона. Вие си са борете тук. Но се излъгах, та заради него съм ял бой. Еми, заради то. Човек се учи на хубаво и на лоши от такива неща. И аз съм бой заради него. И мема набиха борбата, като и аз исках да тренирам кетч. А ти па си искал кетч да тренираш? Аз исках кетч да тренирам още от малък. И майка ме завели на борба на локото. Е, не. И мема отивам аз и гледам ти пих, викам, то няма ринг, няма нищо. А ти си очаквам. Да. И мен послушам, мема набиха две седмици обаче издържах, може ли. Повече, да. И викам, това не е моето. Ама то просто по начина, по който беше подхода, не ми хареса. Аз отивам новоправенец, аз не знам нищо, аз съм малко момченци. Да. И те почват да ме фърлят, нито ми казват аз какво трябва да правя, кой да бия, как да ги бия. Те ме набиха и аз какво да правя тук повече. И то, не знам, не беше просто моето. Значи си пробвал борба все пак. Да. Ти затова си фен на Kurt Angle. Аз доколкото знам, той ти е един също от големия инфлуенс. Абсолютно. Kurt Angle. Ако не е, той е, ще е Kurt Angle. И ако гледаме, нали, в ринга като работа, Kurt Angle е просто няма кой да го стигне. Добре, за България знаеме нещата. Ти си ги разказвал и преди, и в Нова телевизия. Обаче ме е интересно, ти като отиваш там, аз доколкото знам, ще го разкажа две на две. Това, което знам от медиите, следователно това го знаят и хората. Ти отиваш в Америка, пачкаш някакви неща, таксиметър шофьор бил ли си? Едно от войниците неща, да. Верно. Пици раздавали си. Да. Ес, естествено, типичен българин в Америка. Всичко съм правил. И оттам вече знам, че се започваш... В стрипзит клуб съм работил, охрана. Баунсър ли си бил? Да. И там, какво друго съм работил? Пицата, мил съм чини, нали, то като миеш пици, то, така ли, като правиш пици, да. Миеш чини, естествено. Да. Разкарвал съм, таксито съм, работил съм, разкарвал съм храни по различни студия, такива най-различни. Да. Констракшн, всичко, да. Заварчик станах по едно време. Е, това е добро, да знаеш. Тие взимат повече пари от вас, брат. Очите ни ми се съгласиха. Ей, да, верно. Един ден, да. Спой, изнеш нещо, какво стана? Нали мога да си говоря? Да, бе, да. Не може знам, да нямаме някакво време. Не. И изведнъж нещо събуждам, какво ми страна на те очи, не мога да се оправя. И той, чичо ми бълга въпроси, той беше заварчик, те звънях на майка, тя вика, това правиш, ама беше голям ужас. А ти не участваш, бе? Как и дебнеш? Има, аз съм така. Снайпера. С шторите. Тук гледаме, ще ви кажа. Всички искат да се работят са в това предаване, брат. Преди сега всички ще кажат, аз съм бил, еми там муха. Еми те гледат, позират и идват тук. Между другото, като каза, нали, за варчите, за тия неща, хората, които отидат в Америка, това е пътя. Минават през толкова много работи, и това аз не мога да си го представя. Това е страшно бъхтане, човек. Колко време изкара така преди да започне този другият ти живот? Ами аз винаги съм поддържал две работи. Еми да, няма как. И аз това сега не искам да говоря аз такива политики, ама гледам сега таксиметро шофьор. Аз съм бил таксиметро шофьор. Да. И като не са ми стигали парите на 8 часа, съм работил 12 часа. Като не ми стигаха пари 12 часа, съм излизал още една смяна. Не съм искал, дайте ми нещо. Да. Не, каквото съм искал, съм се го изработвал, като не са ми стигали, съм се намирал втора работа. Така че за мен това е винаги е бил път. И между другото съм ходил тренирал в залата, да. И отделно съм тренирал и кетч. Значи това ми бил деня, две работи, кетч и тренировка. Как? Добре, ти при къде отиде в Щатите? Така ли просто? На бригада? Как? А, на бригада? О, как? Боеджия? А чакай, аз забравя да кажа боеджия. Боеджия? Верно? Боеджия, да. Е, тук има една стена, де трябва да се измаже. Ами мен ме уволниха на първия месец, така че не мога да кажа. Не просто уволниха, ма изхвърлиха и на улицата. Чак, па така ли бе? Да, те работодателите бяха българи. И така стана, нещо първо не можах да както и да боядисвам, после трябваше да ги мия къщите, защото в Америка ги мият и къщите. Да. И нещо не ме харесаха, аз не казвам, че съм се представил. Добре, може да била моя вината, и знаеш, казаха, ти си уволнен, и те ни предаваха ни къща, нали, да живеем, да. 12-15 човека. Майко, и ми казах, че трябва да събира багажа и да си тръгна. Аз съм един месец там, аз не познавам абсолютно никой. Да. Не ми платиха, дараха ми там. Имах 100-200 долара най-много в джоба. В Америка са 100-200 долара. И на улицата в Америка с 200 долара бе да познаваш никой. И още това ми беше първия шанс да се откажа от каквото идея. Точно така е, да. Ама... Това е момента, в който ти кажеш, окей, събрах си багажа, край. И така, като го минеш, вече нищо не те плаши. Върно.
пора да оплаши. Ема това ти делката остатно... А, в Уенди съм работил, бе. Бъргери съм правил също. Чакай, това ми беше другата работа, да. При Хит Слейдър си бачкал. Е, все тая ще го. Много, много просто, много прилича на това. Уенди, нали там правим сандвичи и нагоре бургери, там каквото иде. Да. Преди да го затвориш, трябва да напишеш W с... с... Некъв сос. С некъв сос. Уенди съм. Аз, това ми е най-глупо нарежда, защото кой ще отвори да ти гледа сос? Ама ти като го затвориш това, че не е W. И аз викам, добре, господин менеджер, ако го обърнеш това W на обратното, не е ли мъза Макдоналдс? Да. И той, а, верно вика, бе. Ти си го застрелял. Ти си го застрелял. Това ми беше втората работа, две седмици издържах. Защото ние 4 работника и 5 менеджера. Е, бати. Къде сте вие те менеджери повече от нас? Това било в България някъде. Уенди, неко българско, Уенди ти попадна. После миех магазини, с ни химикали там бутахме долу пода, да ги лакираме после по цяла нощ. Ама това всичко ми беше тренинг, да ти кажа, защото да. Ние с един руснак там се фащаме, взимаме там неговата кола и там всякакви най-различни химикали и инструменти и фащаме пъти по... Караме от... Живеех в Ричмонд, Вирджиния, карахме до различни щати, по цяла нощ. И после мие магазините, спим, после караме на другото и то кеча така по-късно така и стана. Това ще е така, то е живота ти и така е така за протекал после. Абсолютно. Таксито ме подготви много, защото толкова каране, после имам подготви за остатъка от... Всичко си е просто стъпка по стъпка си те води. Добре, бе, ти по това време на тия хора кажеш ли, аз искам да стана кичис. Пивно дошъл съм в щатите, ако нещо от това не стане, все някога ще се пробвам в кетч. Казва ли си на някой, на тоя руснак, е, брадър, ние ще изчистим с тебе тук, тоя пот, ама аз имам реса умения след време. Викам му, брадър, ще изчистим тоя пот, ама моля се плати ми, че не мога да спотам найема. Това ми беше първи приоритет. Дали ли си им, ето, защото това е много, тогава изглежда като блян, брат. И те много добре знаят тази индустрия, че това е 10 човека успяват от хиляди, стотици хиляди. И да, така, и аз, то си мислиш, ти си едно момче от България, дето. Такива неща. Дори по-късно, вече като почне да тренирам кетч, те, когато ми казаха, имаш възможност, нали сигурно ще мога да отидеш в WWE или в TNA тогава е, на времето. И аз викам, да бе, вие будили сте. Аз съм някакво момче, тренирам тук една-две години и ще ходя тук пред тези мъжи да. Гиганти. Аз просто не може да го повярвам. Кой ти го казва това? Моите треньори. А ти по това време къде си? В Knox Pro. В Knox Pro. Аз бях 6 месеца при Рик Дрезъм, в едно, при него почнах. То е едно ринче отзад, 14 на 14 или беше отворено. Де, Backyard Lesson, които са. Това е NXT. Това е NXT, той Дули обаче не вижда много добре. Аз съм ти подготвил видео там, направил съм ти го, но това е Дули. Той не познава цветовете, буквите и периода. Ето, ама си му дал компютър? Аз съм за бой. Аз съм за бой. Иначе сме ти подготвили видео от Нокса. Всичко. Кое, как ви кажа? Кое беше? Добре, добре. Да? Това обаче там... Не, Дули е другата част от това. Той е Годжи. Дули и Коки имаше едно време и двама музиканти. Сега той е музикант, он беше Дуле. А. Но да, ето виж как се допитва. Не, това е FCW. Добре. Ако искаш да му кажем още какво сме му подготвили. Значи, сега ще ти пуснем пауза. Други камери. Не, тия неща не ги режем. Не ги режем. Както и да е. Това Ракиши тогава по това време? Значи първо Рик Дрезен, с него почнах тренирам. Той е бил едно време бил кичис, после актьор, бодибилдер, бил с Арнолд и тренирал заедно. И от него почнах първо. И в това време, като тренирахме, Ракиши идваше и неговия братовчет Рина Онлай, идваше да води тренировки, да помага. И тренирах там 6 месеца и просто осъзнах, че съм сигнал потенциал в това училище. Просто нямаше. За 6 месеца. Е, добре, вие с какво започвате? Кълбета. Е, те кълбета са ясни, ама... Кълбета и как да падаш, това винаги е първото. Падането. Знаеш какво съм чувал? От таз съм чувал. Той вика, сега ако вика некои разлея на пода в магазина нещо и се подхлъзна, знам как да падна. Така е. Вика, ако падна, вика няма се отбил. Така е, трябва само с ръцете ти поемат удара. Да, да. Ами много е, това е най-важното, защото най-много, което правиш този ринг е да падаш. Само да падаш. Ама и в джудото е така, по-на като ринг, джудо първото нещо, което не беше, бяха учили е падането. Как да падаш? Мен това ми се струва много ужасно, брат. Особено на този ринг. Ринга, мек ли? Защото всички са такива, той подскача, нали, ринга, и аз даже не помня с кой водих такъв разговор. И той ми вика, той е техния ринг, много подскача и много такова, викам, ти с какво го сравняваш?
И той кайпа с бокса. Викам, бокса тежка категория 80 кила. Тия са по 140. Викам, ти у вас ако хода, че подскача. Бокса е друг ринга, така е. Аз съм ги правил много, защото като си част от системата за развиване там, developmental system. Ти, сами всички ние слагаме ринга, разглабяме го и всичко. Така че знам от какво се прави ринга и няма нищо меко на него. Всичко няма, е желязо. И дърво. Да, и... да, желязо е така са наредени на така и после дървеста отгоре. Так, и отгоре слага едно такова мъненко... Тъпих. Колкото, така мек, малко тъпище и това е, друго няма. Блъскането е жестоко. Mm-hmm. Аз съм те гледал между другото там по време на WrestleMania. Имаше пришоу и вас ви бяха наредили е така отстрани. И тогава те видях, тогава разбрах, че си останал след FCW в NXT. Mm-hmm. Нещо ви аплодираха, нещо не по-ко... А, не, глупости. Беше... показваха стари кадри на Роман, не на Роман, а на Сет Роман. Показваха. И ти беше там и показаха как правите ринга, как правите всичко и говореха за NXT и девелопмента, какъв е всъщност. Нали, че минавате през всичко това, че опъвате кабелите, че да, правите това, да, викам, да. Бах, това е дюш. Да. Юрска шко. Е, това ли е Нокс Про? Това е Нокс Про. 7 дни по-късно. Това ми е промо видеото, което решиха да направят, за да може, нали, да почне да го показват на различни федерации и на такива неща. Защото знаеха, че, нали, аз напредвам с нещата и като размер, и като agility, там, като да, всякакви такива неща. И решиха да направим това видео и се получи много успешно. Гледай, човек, това е този малкият. Аз съм тук много млад. Аз съм тук млад, смисъл, аз не че съм стар. Ама съм на... няма една година тренировки, може би. Верно. Да. Как беше тук? Българин Брут? Българин Брут, да. Българин Брут. Ама това беше още преди Bulgarian. Bulgarian Brut почна в NXT. Тук съм Bashing Bulgarian. Точно така, да. Bashing Bulgarian. И знаеш кое ми даде то, като карах такси. Да. Карах такси и нещо говорих ми, че аз тренирам кетч. Тя, ами как ти името? Аз ми те разнам, аз току-що бях почнал. И стана въпрос, че съм Bulgarian, тя, от България, тя, Bashing Bulgarian. Аз тога, е това е. И от тогава си го запазих. The Bashing Bulgarian. Да. Ама фактически там ти си избрал името. Да, тук съм си го избрал аз. Тук, защото имах... Ето пак флага. Е, винаги съм си обичал България, никога не съм го бягал, затова татуировката си е там и винаги ще си бъде там. Това е жестоко, брат. Това е голям стръгъл. Това е... Еми това е, защото знаеш, че като свършиш този мач, трябва да идиш на работа с таксито. Е, това е, така да. Че колкото и емоцията, колкото и да те боли, колкото и да се ударил, няма значение, защото тук не са ми платили нищо даже тук. Това щях да кажа, след такъв бой, какви пари получат? Нищо. Някой път $20, някой път хот-дог. Леле, майко ми. Ай, сега нещата повече напредат, някои взимат по 100-200, не знам, ама това, ама ти виждаш, тя публиката е 50-100 човека, те са... Това е някакво, да, местни джим някакъв. Да, и те са повече да правят едно, ти нали, за училището може да направи пари, но и за теб да се обработваш, да станеш... Пред под... хора, работа да. Пред хора най-важно. И аз винаги съм имал тази възможност с треньорите ми да се бия с тях, защото като се биеш с своя треньор, може да научиш много повече, отколкото да. С някой новобранец. А те, другите си ги паткаме. В момента има едно момче в тия системи българин. Не е в NXT, не е в тия неща. Тангра се е кръстил. Има и Мето. И Мето, да. Мето да. Е значи мой кадър. Ти все пак знаеш. Аз като Осман Октай да кажа, той е мой кадър. Защото ти при малко викаш на Лидера Киши, а неговия... Братовче ли какво каза? Че е дошъл... Рино Ануай, да. Че е дошъл да ви... Той там в неговия род само кучето не е кичис. Еми не е лошо. Ама това не е лошо. Това е супер, бе. Това е супер. Едно, че като фамилия, те целият остров, те всички са, нали? Точно или са американски футболисти, или са кечи, което им показва за здравината просто, които да. Са. И като знаеш, че някой е пробил, нали, преди теб, някой е повирал пътя преди това, да. Става по-лесно. Тия хора, тая фамилия е жестока, те са... Абсолютно. И те са направили толкова много за мен, всички Ракиши, толкова ми е учил, толкова ми е помагал, толкова съвети ми е дал Ракиши... и до този момент. Да, абсолютно. Каза ли му, че си от България? Нема как, трябва да кажеш. Как? Той знаеш ли защо за тази държава? Не. Естествено. Какво така? Ракиши, а къде е това? Кой остров е това? Не. Покрай нашата ли е? Да. Покрай техната остров. Дори и до всяко да. Аз още всяка се прави в Лос-Анджелес, тренирам в Нокс Про, хода, тренирам децата, помагам на тях. Браво, бе! С Ракиши, да. Еми, това е. Бизнесът е такъв, дето трябва да помагаш на морето. Ракиши е известен в България като с смръдливото лице. Естествено. Това беше предо. Това... Никога не съм го получавал, между другото. И дори на тренировки. Дори на тренировки. Е, така, това няма много трениране. Това е дарба. Природа. Кърт Енгъл, чува ли си какво му е направил на него? Не, захапал ли? Един от първите пъти, дето Киши не си е такова от дупито. Не, не,
това съм го чул. Да, кажи го, кажи го. Еми той кърне го, той не си го крие. Едни от първите дни, когато е нали, имал матч. Да. И тъй като си много бравен, се така се опитва да се шегуват с тебе. Да. И каза, вика, нали, дойде момента. За това? Да, и той го е направил, нали, било много зле и после му е казал, нали, Ракиши обаче с уважение отишъл му е да. Казал, защото си новобранец, затова го направих. Да. И той, Кърт Енгъл, си го е приел като нещо нормално. Е, той, нарочно се не е измил. Да, гигантско, нарочно се не е измил. Гигантско! Е, той е такъв новобранец, че идва от медал. Нали срещаш тогава, е, като да, стаки, че си идва от, от медал. А ти първи път Енгъл, като е отишъл, нали, е казал на Винс, че никога не иска да загуби. Да, тук е. Като ти беше близо, между другото. Ти беше близо за това. Да. Добре, кажи ми малко повече за него, братле. Какъв е като, какъв е като човек? Как се държаш те? Най-готиня, най-готиня. Той ме научи да е едно от най-важните неща, което е да ги убиеш с усмивка. Да. И казва, колкото и някой да те е досва, колкото повече се усмихваш, ще толкова повече гадно ми стачи имоти. Да. Защото особено в нашия бизнес е такъв, всеки иска да настъпи, да стигне по-нагоре от тебе, да те бутне, да се такова. Той вика, просто kill him with a smile. Не са много местата, Радко. Ами не са, там ама защо всички трябва да сме в кучета да се трепим един друг. Това е, според мен, никога не съм го приемал и в живота. Mm-hmm. Аз според мен трябва всички да си помагаме. Те в Библията го казва. Защо трябва да си пречим? Да си помагаме да се обичаме. Да. По-лесно е да обичаме един друг друг, отколкото да се мразим. Така е. И мразането отнема повече сила. Абсолютно. Наистина. Обаче виж как не идва просто по-лесно. Да, нали? И добре, де, ти тогава по това време, като тренираш при него, тренираш и с близнаците, с... Не, те вече бяха стигнали по-нагоре. Те вече бяха в WWE си бяха стигнали. Това е 2008 година. Аз 2008 мисля, че им бях първия студент тогава, първия ученик. Да. И до ден днес ще ми дава толкова съвети. И особено... Ето, тук са заедно. Да, е това промо за България. Да, да. Тогава... Това на видео съм го гледал. И ми е давал много уроци, много уроци, много съвети, особено дори да не е технически, дори не е за борбата, защото имахме трима треньора. Гангрел беше също един от тях, който ми е най-добрите, най-любимите треньори. Но просто да ти каже къде са камерата, кое е важно да направиш, къде трябва да погледнеш, защо трябва да го направиш, лицето, вика да. Къде са ти парите, в лицето, нищо друго вика няма значение. Тук емоцията ти е тук да. И това продава. Тук всички могат да го правят това. И маймуни могат да научат да бият и да удрят. Обаче емоцията, да. Която е да се създадеш. Да. Абсолютно. То така ли се казва? Не знам как се казва. Селинг, може би. Сел, да. Та, това ме е научено на много такива. И до ден днешен, като отивам да помагам на децата, винаги научавам нещо ново от него. Това е много готино, като говориш така за хора, които са били в началото на твоята кариера. И факта, че и до днес поддържате не само взаимоотношения, ами ходиш да си помагате, си един на други. Абсолютно. А и те, според мен, тяхна цялата фамилия са злато за този бизнес и виждаш, Винс го знае много добре. Така е. Ама Русев и Ракиши няма търпение да тренира в залата отново. Ами, аз съм имал матч срещу него. Два матча. Един ми беше, когато завършвахме... то нашето обучение беше една година. Да. И на завършването това ми беше едно като наградата, да имам матч срещу него. И той тогава се случи точно, че брат му Омага беше починал. Че да. Беше много емоционално, той се беше боядисал. С неговите, които го Да. И за мен ми беше много емоционално, защото за мен едно, че бях нервен, това е Ракиши, нали, аз имам матч срещу него, аз съм тренирал една година, колкото и да съм тренирал. Та беше голяма чест за мен. И като дойде момента да ми направи Sting Face, един друг се появи и аз пак се отървах. Да, защото викам да не, па си го победил, защото каза, че не си взимал. Аз победих. Верно? Естествено. Ето, победил и Ракиши. И Ракиши. И Ракиши. И Ракиши. Човек, това е страхотно. Добре, какво става след Ракиши? Какво става с теб? Не, ти казваш една година било. Ами да, значи след Ракиши стана, дойде 2010-та и ми казаха, че ще ме пратят на пробни, така да го кажем, в WWE. Tryouts, да. Да. Кой ти го казва това? Той се обади, каза, уредил съм, нали, аз смятам, че си готов. А преди това много хора ми казваха, защото аз много му вярвах на него. Много вярвах като обучение. И като сме ходили на такива малки шоута, винаги такива други хора са ми казали, ама трябва да тиш да правиш други неща, трябва да тиш ба-ба-ба-ба-ба. Ама аз се знаех моето. Аз се слушам тренера, знам той е бил, знам какво е направил и няма да слушам тук който иде. И продължавах с наведена глава, продължавах да се тренирам. Много добър избор. И дойде момента, който каза, аз мисля, че ти си готов. 2010 година беше на SummerSlam, има прати на такива пробни. Те търсиха Лучадорс тогава. Уха! Искаш и слоем по една маска Лучадор, да видя Лучадор маска. Не. Не е моето. Everything is here. Иначе трябва да с очите много. И с ръцете. Да. И отирах на пробните.
Аз си бях скъсал и кръстните връзки тогава. И това беше още по-кофти, защото... Ти нямаш никаква сила. То, това оттам нищо не мога да правиш. Нямаш сила, коляното подаде ли и падаш. Чао, да. И надуваш с всякакви неща. И аз с едни тиксата такива умотавам яко. Ти са обвързали? Еми няма как. Иначе нещо ще стане, ще ме разберат, ще падне, да. И ще ме изсвърват. И се умотах едно яко в туалетната без никой да ме види. Дори другите, като се преобличахме, аз се знаех, че това никой не трябва да го знае. Отирах в туалетната, умотах се едно яко и беше сутринта рано. Те бяха насъбрали 10-20 човека и казва, ти, влизайте, ни почваш, бийте се, правите и да видят кой какво може. Дават ли ауткама? Или само казват? Не, то беше само ти влизаш и какво ти стане. И даже с един се сбих така по-сериозно, защото той два пъти така мастив, нали? Знаеш, да, ти знаеш всичко. Да. Тръгваме нещо да правим и той един клоузлайн направо тук в лицето. Не, ма тука. Направо в лицето и аз викам, добре, окей, аз осъзнавам, всички искаме тая работа, да. Ефектираща, нали, емоции и това, да. Окей, подминах. След две минути нещо, бум, пак в лицето. Сега викам, няма, викам... А той какъв е като структура, като тебе ли? По-висок, един метал някакъв, не знам както ли да се кажеш, да е жив и здрав момчето. И дойде, нали, да аз легнах долу и сега викам, сега ще го изчакам да ме тушира. Да. И едно, нали, лижа, и едно, две, и като се дигам, вместо да се дигам само работа, е така, да. С лаките в лицето. Пейм! Да. И не, уоу, чакайте треньорите, те ме видяха. Ма нещо, излезнахме, после сбих там с един друг Козлов, той по-късно стана. Да, Козлов, да. Ма не е големия Козлов, малък, ние имахме и промота в FCW заедно. И стана така, и аз не знам, аз сбих, аз никакво впечатление. Викам сега, никой не ми е казал браво. А, не, чакай, Джейми Нобъл беше там. Оу. Джейми Нобъл. Да. You clean kid. Да, ай, то е. Лака. Да. И ние... А преди това моят тренер Гангрел беше казал, да. Когато те питат колко годишни си, казваш на 24. Аз бях на 25. И сега, и точно така е страна. Ние, нали, лака. И се движим. Той се опитва да ме усети, нали, как са ми движенията, стъпките, дали да усетиш колко си зелен, колко не си такова. Окей, вика, на колко си годишен? И аз да малко да мръзнах. Викам сега да го лъжа ли, да му казвам ли истината? На 24. И го излагах. На 25. Аз бях на 25, не съм го излагал. А защо трябва да кажеш на 24? Ми не знам, треньора така ми каза. И аз му се надих в главата. И на 24. И аз съм такова момче, че като ми каже нещо треньора, аз слушам. Аз съм си такъв послушен. И каза 24, и аз казах на 24. Окей, направихме там две-три неща. И нищо. Не, нищо. Всичко се приключи, излезнахме, шоуто почна, нали след това SummerSlam, големи шоута. Аз съм бекстейджа, гледам Грубари, Мрубари, Едж, Джон Сина, всички. А пък Ракиш ми беше казал, вика, слагаш една фанелка, дето е тясна, бяла, да може да виждаш хубава. И в кейтеринг, там, дето всички едат. Да. И отиваш там да стоят да гледат колко си голям. Опасен е. Това беше другия съвет, който ми го даде. И аз така и направих, спиших една бяла фанела в кейтеринг, ето така стоя. И те минават то. Гледат. И по едно време, нали всичко там. И почнах да гледам шоуто там през един ъгъл. Да. И идва Джони Леонайдес, който е шеф тогава на... На Talented Development. А, така. Да. Идва и вика... Какво беше казал точно? Дали, нали каза, вика, харесва ми как се движиш, харесва ми, има ли някакви проблеми да се преместиш в защото училището им беше Тампа, това беше в Лос-Анджелес. Ага. Има ли някакви проблеми да се преместиш Тампа да... В Флорида, FCW е да, това? Ага. Да почнеш в FCW и аз, не, нямам никакви проблеми. Палиш и тръгваш веднага. И той, окей, вика, ще се свържи офиса с тебе и аз направо не можа да повярвам. Обаче пак нищо. Съй всичко остана на устно. Сега кой чул, кой не чул, сега знам ли. Аз се съмнявам в цялата работа. Да. И продължавам. На другия ден си отивам на работа, да разкарал си храните, вечерта съм такси, нали всичко. Кажи, бе. И в това също време ти отвътре кипиш, защото всичко си мислиш, че той това ти е казал, той това ти е казал. Да. И всичко е на как да отида сега на работа да го ема? Ти мисли само това, бе, брат? Аз само това мисля денонощно. И по едно време канам там ини храни и се обажда някакъв номер. И аз стигам. Ало. И не беше Джони Есми, другия, който му беше Тай Бейли, как се казваше. Така и така, нали, да ти изпратим договор. Аре. И аз направо затварям и викам в колата. викам. И всичко хубаво. И после тренаха да ме пращат и разбраха, че нямам документи. Чакай.
Чакай сега, къде те пращат? Къде те пращат? Еми, решиха да ви пратят договора. Викат, нали ти не си US Citizen, нали да си изпратят документите. А, ти си бригада. Аз им изпратих, което имам. Не, бе, човек. И айди, пак нищо не стана. Викат, сори моето момче, няма как да стане. Изводи си документи. Да. Има евентуално там, някой бая време мина, то значи това беше 2010-та лятото, е, бая време, до 2011-та, мисля, че март месец... Като знаеш, че чакаше прекалено много време това. Беше много време, и защото пак знаеш, не можеш да си на работа, пак трябва да си работиш двете работи, пак трябва да ходиш на тренировки, всичко да. Това се продължава. Цикъл продължава. И в същото време чакаш, нали, това нещо, това защото виждаш къде е твоята цел, виждаш къде и викаш само да стигна там, няма кой да ме спре. И замина едно известно време, то обаче оправихме цялата работа и стана така, че успях да добре, ти каза, ти каза ли на родителите, на семейството, ти кажеш, ей, много съм близо, само трябва документ. Не помня аз да ти кажа какво съм казал, аз нищо не помня. Много малко помня. Казвал ли съм нещо? Ми! Не. Това беше ми! Не си, не си казал. Не помня какво съм казал, какво не съм казал, аз съм се бил сигурно в моя свят някъде това си. Това е много тежък. Смисъл, не че ме ги игнорирал, ама просто да. Те... Аз и до ден днешни нещо, ако ми стане, не им казвам, защото те хората се притесняват. Те толкова са... надалече. Да. През големия гел. Да, да. Те си мислят, че майка ми всеки път си мисли, че там ма трепат, умирам всеки път. Верно. Така че първо трябва да убедя, че съм окей. Okay. Аз искам да ти кажа, че според мен си те трепат баш как си трябва. Когато дори да си бил, пак си яко натрепан. Мен ми се струва това като много трепане. Тук обаче живееш си в FCW. Тук съм в FCW. Това за хората, които нали, са такива, какви сте федерации, какво случва. FCW е тогавашният дюш, да кажем, на. На WWE. Тук тренират бъдещите кечисти, които в момента гледате в WWE и са в момента и в други федерации, но тук са повечето, по-голямата част минава тук. Някога, ако сте гледали, вие вероятно сте гледали по Discovery, за Джон Сина някога това беше OVW да. По това време. Ето, нашия е в тяхното OVW, сегашното NXT, дълга и широка. Да. Това е девелопмента. Да. Добре, и ти в крайна сметка вече дават ти документи, дават ти договор. Дават ми документи, дават ми договор $500 на седмица, което е невъзможно да живееш. Аз таксито и с другата работа правих повече пари. Ама какво да правиш пак, човек, като имаш цел и мечта, тук няма е значение. Тук е гоненето на мечтата, да. Тук и не е да си, майка ми вика ми фани си в тоя работа. Как извам в тоя работа, де знам кетч там, да. Нямаше просто как. И тя не ми го казва, ами просто защото нали, да мога да си помагам. Да. И какво стана тогава? Почнах, имахме, нали, те бяха понеделник тренировки кетч, вторник тренировки кетч, сряда беше тренировки такива за интервюта, нали как да се държиш. О, тук това интервю страхотно, я го дай. Искаш ли да го чуем? Много е яко. Ами на мен няма да ми е много. Не, но още ти е яко. Сега сериозно ти казвам. The USA. I came to the USA. So far, I haven't been impressed. На всички българи! Дръжте се здраво, България на всички! Айде! Добре, тук... То се речи колко съм нервен даже. Тук решават да те кръстат Александър Русев. Да. Кажи как се случва това, брат? Как се случва това? Между другото, този матч, който сме ти го извадили, е епичен. А, той е Six-Man беше. Той е Six-Man, ама само с... виж кои са. Само виж кои са, аз не мога... Като го гледах тогава беше, да, момчета върват. В момента обаче погледни Роман Рейнс. Да. Тогава по това време... Джо... Не помня какво беше. Джон Уай. Да, бил. Джон Уай. Алия Ки. А, да, точно така. Ето тук е по-известен като вече като на Брейт Уайт брат му. Да. Бо Далас. Бо Далас. Тет ли е това? Биги. Биги също беше там, да. Ти, пони, това Biggie. Нещо, да го видиш тогава, едни момчета са борят. В момента всички бяхте шампиони. Mm-hmm. Mm-hmm. Това е история, брат. Това е злато, не е само история, това е злато да го видиш това нещо. Това е жесток матч, брат. И ти правиш... Готино е промото. Остави. Учил си се, но промото е много готино. Еми, дараха ми шанс, защото нали, в сряда, като правихме те уроците, нали, по такива... Както и да е то, идва сряда и American Dream, Dusty Rhodes, ти е треньора. Мирна Пръхъм, че го споменава. Да, той е най-големия. И да, имаш една минута. Но отиваш и говориш, нали, промото си правиш. И аз се бях подготвил и той му хареса, нали, че знам как, че мога да говоря, че мога да се представя. Аз до тогава никога не бях правил никакви промота. Това беше единствената грешка, която в Нокс бяхме правили, че не бяхме тренирали никакви промота. Ама аз се бях подготвил здраво и му направи впечатление, затова ми даде тази възможност да говоря по телевизия. Той не го прави винаги. А ти по това време вече знаеш, че най-голямото и най-важното нещо в кетча, в телевизионния кетч, е промото. Това ами, е... Кажа, не го знаех.
Защото дори като го гледах по телевизията, винаги ги прескачах. А сега си беше кетч. А сега си вече. Аз знаеш какво правя? Прескачам кетч. Така ли? Гледам промотата, но прескачам самия бой. Нали съм такъв. Окей. Да. Вие знаете, при търмане, аз знам. Има някаква логика, виждам движенията. Нали, вече са ни ясни тия неща. Но промотата, умирам за тях. Умирам да гледам промотата. Особено ако са хубави промотата. Има някои, да, които правят невероятни промотата и има някои, които са... Знаеш какво съм си мислил? Даже съм ти писал, сега си отвориш Инстаграм, ще видиш. Аз съм ти писал в Инстаграм. Да, бе. Да, писал съм ти в Инстаграм. Отдавна? Отдавна съм ти писал в Инстаграм. Не можеш. Не отдавна, когато си направил Инстаграм, защото ти чака да стане 2023-та, да си направиш Инстаграм. Аз много назад съм, да. Да. Затова е номерата ми такива. Отвори му канал само набързо, аз по това време ще ти разкажа. Всички, които са играели я руснаци, я европейци, я нещо в WWE, никога не са успяли, защото са били изключително слаби на микрофона, брат. Топ, казвам ти, били изключително слаби. Ти като дойде, ти беше много добър на микрофона. Много добър. И аз бях такъв, това ще е първият такъв образ, който ще оцелее. И съм бях много щастлив, че българин го прави. Дай плейлист. Виж как ми се казва Daily Vlog. Дай надолу. А къде е това, бе? Дай хом. Дай са надолу. Ще почне предаването. Мютни звука. Виж как ми се казва предаването. Туби? Туби скандал, Туби Тото. Направи го само, защото ти си хръсти Инстаграма Туби Миро, да. Трогнат съм. И си направих поредица Туби. Заради тебе. Но... Ама виж да бъда. Лошо ли е Туби? Много е добро. Много е добро, брат. И много си го харесвам. И си... Са, от време на време я правя, сега като пътуваме за участие, но това е много добро име за това, което си. Mm-hmm. Да бъдеш еди кой си. Mm-hmm. И аз си направих така поредица заради тебе. Това беше предимството ти пред всички останали, които са играли европейски образи, които са от източната част, я от федерацията, я от някъде друго место. Ти беше много добър микрофона, когато се появи сега, вече изобщо не го говорим сега, вече изобщо никой не го гледа дали си от източна Европа. Не. Толкова добре го правиш, че те просто забравиха, брат. Сега вече се чувствам повече в мои води. И това винаги много ме е дразнило от началото, че не, че ме е дразнило, ами просто като се опитват да ти дадат някакъв образ и те заключат него в тази кутия. Пък аз никога не съм искал да бъда това. Като това, който е лошия от изтока и това. Да, точно така. Никога не ми е харесало това, защото аз знам, че може много повече от това. И с комедии, и с промота, както казваш. И винаги за това много ме е било яд. И винаги, когато са ми давали възможност да говоря, съм искал да им докажа, че мога. Да. И като ми дадат малко, се справям добре. Като ми дадат малко, и винаги така малко и почваш да надграждаш над него. Не може. Като идете от тук на тук е много по-трудно, отколкото да градиш лека по лека. Да. И затова им показвах с времето, че мога повече и повече, и те затова ми даваха и повече възможности. Кажи ми за FCW. FCW, то продължава малко. Когато ти се появяваш в FCW, то вече е почти към края си. Това нещо го приключват, доколкото си спомням аз, ти ще му поправиш, защото знаеш, защото си бил там. Това нещо го взима, така да кажем, става под опеката на трите хикса. По това време. Нали? Да. Дъсти Род, той продължава да си е... Добре, че беше винаги. Той. FCW беше много западнал. Ние бяхме в едно складче, там имаше, нали, там три ринга, имаше и треньора, но просто не беше тренировка така. Аз тренирах повече, защото, както казах, понеделник ти има една тренировка 3 часа, вторник 3 часа, в сряда ни беше това за интервютата, четвъртък шоу, петък, събота шоу. И на тренировките просто не научавах това, което исках. Исках много повече, защото имаше 3 или 4 треньора и те само слагаха с един. А то един е само кардио и падане. Добре, аз викам, това съм го научил. Аз със самонци, дето тренирам, това първото нещо, което го учиш, е кардио и падане. Което те са царе на това. Аз това няма какво повече да науча и затова много се ядосвах. И имах няколко възможности да тренирам с по-добрите треньори, защото искам да науча. Аз просто искам да съм, жаден съм да науча. И вече като напреместиха, нали, в NXT, вече си беше съвсем различна лига. Да. Огромни сгради, с много рингове, с много треньори и вече може да се показваш като имаш и някакси повече система. Да. Като те вира, че се справиш добре в клас номер 1, окей, дай да го пробваме в клас номер 2. Окей, дай в клас номер 3. И така, докато стигнеш до вече в най-горния клас, който вече си... Това система на работа, искаш да кажеш, че е изградена от 3 хикса. Това е ли е разликата, която той... Абсолютно, да. Аз си го спомням него в едно... в Tough Enough. Аз съм гледах Tough Enough много. И, нали, сам не знам дали го има. Тогава го гледах. И си спомням, когато 3 хикса дойде и направи промо пред
другите. Той промото беше хил промо, такова просто ги насратях. Казвам, че ако мислят да за малко да си Superman, ходят. Супер дед. Да, точно такива, да. Точно това промо. Your nuts are hanging from your shorts. That да, и той пада така прави така. Всички сме го гледали. Точно така. И тогава ми направи впечатление, викам, копле, той е много берез. Много берез. И си викам, той очевидно знае за какво става въпрос, нали? Но това той беше много далеч тогава, от каквато и да било форма присъствие в управлението. Mm-hmm. Да, да. И след години, като разбрах, че също той започнал да занимава с тия неща, нали, да влиза в... И тогава си казах, викам, ето това липсва в кетча, защото аз вече знаех системата. И си казах, липсва нещо като детско-юношка школа, mm-hmm. която наистина да ги събират, а не да разчитат на... Горе в Калгари, че са обади от... от Бред Харт там да, от някъде. Да, ще кажа, имам тук двама, някой се обади от друга територия. Mm-hmm. И този направи точно това. И го направи много готино тогава. Всъщност тогава аз осъзнах и разбрах, че тренировките на промотата, защото те някои ликваха в YouTube, тогава разбрах, че това всъщност е това, което на мен ми се гледа. Боя го знам, но mm-hmm. това е това, което ми се гледа. И тогава ликна създаването на Wyatt Family. Бяха тримата, мирно прахамо на Броди, той не се казва Броди, но все тая. Бяха тримата и играеха Wyatt Family mm-hmm. в NXT. Да. И тогава разбрах също, че има такъв ден, в който тренират промота. Да. Те едно мое беше изтекло също. Да, имаше такива. Сега как коса нагоре. Да. Тогава си израсвал косата. То също още го има това нещо. Защото го питах Бил Демот, нали, тогава ни беше тренер. Към добре тренер, какво трябва да направя да стигна до големия ростър? Вика, като погледнава така отдолу догоре. Пусни си косата. Да, защото той беше с дълго коса. И аз викам, хубаво, и аз както казах, когато каже треньора, да. Аз слушам, дори да не е, дори да било правилно, дори просто да се шегува с мен. Mm-hmm. Искам да му покажа, че съм готов на всичко. Това е брутално. И почнах да си... Пускаш коса. Да си пускам коса. Тия, кажи ми как е фактически, клас 1, 2, 3, mm-hmm. на какъв принцип ви издигат? На това, че сте добри в ринга, смятам, че повечето от вас там знаят. Да така си мислиш, ама ти сега си мислиш в перформанс център в момента, деца, нали, има сигурно 200 човека, 150 човека има. Uh-huh. Така че не е просто, и не всеки го възприема по този начин. Някои не издържат, някои почват и 3 месеца по-късно не издържат, някои по-малко, някои повече. И не означава, че като си стигнал в този перформанс център в детско юниорско школа, това не означава, че ще играеш първи отбор. Не означава. Но пък. Всичко си идва до колко добре възприемаш нещата, колко добре може като те тренира, дали възприемаш, дали го задържаш, дали го се опитваш да го направиш това. И от това отново зависи от тези неща. Гледал съм там идваха звездите, слизаха от време на време, там да надъхат малко по-младите, да показваха се на публиката, идваше Джон Сина, Еди какво си. Mm-hmm. Помня, че ти когато дойде долу в Зиглер, ти се би с него тогава. За мен това е един от най-добрите кичисти ever, брат. Той технически. Да, той много направи тогава, много ми помогна. Той е... Как стана това нещо? Как ти и Долф Зиглер, брат? Еми, пак беше това време. Как беше като награда горе-долу се получи, защото почнах да се справям добре. Нали, това вече мина, те ми оперираха коляното, да. Врата ми беше счупен, врата ми оперираха и това мина. Това беше в NXT, точно да, така. Да, тогава ме заплашиха, че му уволнят още в FCW, казаха, имаш 3 месеца да ми покажеш какво можеш, ако не, си заминаваш. И аз тогава се прибрах в България, за първи път 2011 година, нали, какво беше, и направих някои промени, тогава почнах нали, да нося тези шорти да. На тонгпо, защото тонгпо от кикбоксър, винаги да, бил любимия. И от тогава викам, окей, нямам какво да губя, трябва да смина нещо, и почнах просто като маниерите ми бяха по-различни, mm-hmm. а работата винаги е била солидна, нали, в ринга. И това почнах да се забелязва повече, и вече почнах да се издигам в класовете, както казах, от единия в другия в третия. И почнах да в тези местните шоута, които ги правим на NXT, да съм мейн ивент с Бо Далас, тогава много се биехме. Да, Бо Далас. И дойде един ден на NXT шоуто и стана, нали, Долф Зиглер беше, нали, гост тогава, да. И те кой, Еми Миро се представя много добре, дай да го пуснем него. Кой обаче, го решава това? Това кой го решава? Ами, те правят среща, нали, имат продакшн там, митинг, mm-hmm. или там както ви се казва, и тук е Долф, и мисля, че сега Бил Демот каза, че той е станал за мен, да. Джои Мъркюри каза, че той е станал за мен, не знам, като да, станеш да. Така по-нагоре, всеки всички казва, че е станал за тебе, да. Да. И не знам, в крайна сметка не знам кой е, но не ме интересува. Да. Та стана така, дойде Долф Зиглер и
Ти беше матча, беше ушки нареден да е много бърз. Искаха много набързо да ме отупат. Да. Ама Долф, нали, тогава е вела на него, той каза, това няма да го правим, няма никакъв смисъл това. И ми дари истински матч направихме, дори да ни беше за много дълго време. И стана така, че Triple H тогава беше, гледаше шоуто, да, и каза, кое е това момче? А, попитава за теб! И от мача. Той не ме е виждал никога до сега. Защото те си имаха тяхни хора, които постоянно ги даваха по телевизията. Аз бях просто... Не ме даваха. Нали, на тези местните шоута, дори да съм събил в тях, не е също, докато не дава по телевизията, защото той не ги гледа тези шоута. Да, да, и това беше за първи път, като му видя. И от тогава си ма заплю, така да го кажа. Не, това е много яко, бе, брат. И почна да ми помага. Почна тогава и CJ тогава дойде и вече всичко почна да върви много нагоре и в много бърза скорост. Вие там ли се запознати, не? На първия ден на NXT, да. Жестоко и тогава любов. Любов. Първо беше само работа. Да сте живи и здрави, братко. После се превърна любовта. Това е най-важното. Което е по-естественото. Любовта, нали? Да почнеш приятелство и по не начин, аз искам да им влязна, нали, тук там. Просто почнахме приятели, работихме заедно, защото Dusty Rhodes не остави да работим заедно. И постепенно почнахме да прикарваме повече време и просто така стана. Аз гледам Total Divas. Много хубава сватба, брадър. И двете. Благодаря. Знаеш коя ме харесва на мен повече? Да. Да, на мен ми харесва. Направихме. Така ли? Еми да, направихме да покажем на хората, че България, какво е България, какви са ни традициите. Братко, аз бях толкова впечатлен да видя Нати Харт и, и да видя близнаците как играят хоро. Бях такъв, не бе, това не се е случва, е тук крадете. Да. Тук крадете от хотела. Още лана, пари! Джей. Да, я, пусни го, пусни го. Още пари! Тук си търсите къща. Да. Тук си търсите къща някъде, пак из България. Не знам, успяхте ли? Намерихте ли нещо? Еми аз исках селска къща, тя искаше къща. Фенси. Да, ти тук даже викаше, тук живее магарът. На едно място вика, тук живее магарът. Ето това е. Това човек е невероятно в български вход да ги видят тия хора. И ти си там и ти даже ти си кариерно над тях. Това е. Това не мога да ти опиша, брат, какво нещо е за хора като мене и Коби, такива, които гледаме кетч, да ги видим тия хора тук, на гости, в България, на сватба, на българин, който в федерацията в момента е по-високо от тях. What the fuck? Еми... Това са... Господ е добър. Да. И е българин, очевидно. От 94-та. Ето ги, тук играете хоро. Да, това им направи много голямо впечатление. Как викаш да блокираме улиците? Как бе? Ти ли си бил България? ето ги. Това е вероятно. Да, ма голямо гостин беше. Напиха се три пъти на ден. Еми, ние почнахме с сватбата от 10-11. И напиха се до 2, изтрезняха, после пак се напиха. Давахте ли им ракия да пият? Е, как само ракия? Естествено. Вие бяхте в една механа, там беше много готино, много приятно. А, у нея не запалиха, ма много ма... Оставихме бакшиш накрая, като ни добри такова, и бакшиш познай къде отиде. Къде? Не при сервитьорките. Взе си го шефа. Колко им даде сервитьорките? 10 лева? Тия! 20 лева? Колко им даде? Те ви пачкат цела вечер и накрая... Дарахме им 4-5 бона бакшиш, те им дараха по 10 лева. Е, не, това е глупава работа. Би да си знаят, бе. Да напускат. Не, това много ме е доса и то вече той ми го каза, брат ми, години по-късно. Много ме беше досало. Ето... Ама, защото тези жени търчат, ние сме 100 човека, кой знае английски, кой не знае, магарите, там нестинарки, татакова, унакова и накрая момичета по 10 лева. Е, бати, мизерят. Еми така е, брат. Такава е ситуация. Няма значение, важно, че вие направихте сватбата. Беше готино. Total Divas, това ми ще е втория сезон, тя влезна във втория сезон, защото аз го гледах от самото начало. Аз ти казвам, аз съм в нетворкъват и гледам от до сега вече не, защото има малко повече ангажименти, но тогава нон-стоп това гледах. И синьото око някъде там може да ми видиш сигурно. Кое? И синьото око? Тук си посинил? Ами да. Имахме... Ама си много щастлив. Е, как? Първа сватба ми е. Първа? Да, не съм. Преди това не бях хорил на сватба. А, добре, българска сватба. Аз разбрах друго. Да. Имахме шоу в Мексико някъде и Сезаро тогава ми заби едно коляно в окото. И се надух целия. И отирах на сватбата с синьо око. Добре, след такъв случай, е така като ти набие коляно в окото. Mm-hmm. После какво ти каза? Защото 100% не е било истинско. То е било някакъв хаос шоу ли бил това? Хаос шоу в Мексико, да. Ето, тук вижда ли се тук отдолу, синичкото около?
Ей, верно се вижда. И на други снимки се вижда по-хубаво. Ама да, какво да правиш? Ими, случва се такива неща. То дори да не, то не, наистина не искал да ме отрепи така, ама случват се неща. Така да. Стават контузии, така се получават много, много. Казвай ми сега за големите. Стигнахме до 3-та хикса. Кажи ми какво е. Ти си изкарал вече доста време там и когато си го срещнал, може би не ти е било чак такова. Но успя ли да се върнеш назад в годините, в които си доста по-малък и доста по-далече от Кенче, и да видиш сатирите хикса пред тебе. И не само да пита за тебе. Да. Как спиш след това, брато? Еми, аз ти кажем, аз не ги приемам така нещата. Аз не знам. Аз съм просто с наведена глава, благословено момче, което просто е щастливо да съм в този момент. Господ ми го е дал това всичко, то, не съм аз. Така, то е така, но ти трябва да си го изконсумираш в този момент. Не съм аз консуматор. Верно? Не. Не те запалва това нещо? Не. Не да ти дига егото. Да, не ми дига егото. Развиш ли да те пали? Значи като смил мач. Мачка! Русев мачка! Развиш ли такъв да се надъхаш? Като снимали шоуто с Triple H сме са били два пъти. Веднъж Португалия, веднъж някъде в Чили ли беше, къде беше. И след матча, нали, като окоръжава, като ти казва колко си добър, като това ми е давал повече енергия, отколкото и с Triple H, с Грубария, с който и да сме са били. Това е фалшиво. Това е фалшиво. Това е фалшиво, бе. Тъмън се обърнах и му казах браво. А то не е било за браво. Това са нещата, които ако някой както казваш, хора, които сме гледали, и извинно ще каже браво, справиш се супер, продължава, и това ме е надъхвало много. И просто ти дава енергия и ти дава самочувствие повече от всичкото, че знаеш какво правиш, че си на прав път. Взимал ли си педигри? Педигри, да, сте два пъти. Бам! Два мачета ще четирите хикса, два педигрита. Какво да стане? Няма какво да стане там. Това е едното, да. А като излизаш на тия мачове, защото те не са били очевидно телевизионни. Не, ама имаше 30 000 човека. И като излизаш, правиш ли фонтанчето? Той ли е? Как? Да. Фонтанчето димек това. Заслагай водата. Дай ще направим фонтана на 3D Хикс. Кой ще пръскаме? Абе, взимай да направим фонтана, няма ли по значение. Ама и аз излизах по едно време с фонтанче. Айде, давай, кликой. Не, ще ни пустиш, няма ни пустиш. Чакай, не. Нека скоро, точно това е истината. Та пък си цайците на муса не знае. Трябва после да доплюеш. И да фръниш бутилката някъде, без да дадеш никой. Брат, да си направя с тебе фонтан. Това е велико, бе. И аз се по едно време, ама ми казаха да не го правя. Започва окърът. Айде. Ама ми казаха повече да не го правя. О, добре, махам цайсите. А, брат. Бог ти бъде, това е страхотно живяване. Последния път това го правих с Фики. Това е същото. Не, той е малко по-як от тебе. Брат, ще стигна и аз там. Може си представиш, чалга певец в България по-як от Кичисти. Така е, тук ние, тук това са ни кичистите на нас. Е, мисля, това такава ни е културата, това слушаме, това правим, то да не е нещо здрави, лошо. Да сме живи и здрави. И ти излизаш, братле, и той прави. It's time беше to много play the game. Има и беше и дълъг матч, 20 на минути, колко се бихме. И пак той имаше моето уважение, аз имах неговото. И се получи много готин матч. Ама по-голямо густо от това, дето от ентранса, както викаш това, от Грубаря по-голямо густо няма. Ти си бил от другата страна на ентрансито. Това беше... А това густо ли... Значи чувал съм коментаторите да казват, че JBL, като беше коментатор, казваше, че при излизането на Грубаря, ако си от другата страна го чакаш да дойде на ринга, има чувство, че те блъска камион. Той това сравнява се на блъскане с камион. Ми веднага като дойде гонга и като паднат лампите, направо няма друго такова. Защото то си е изградено, то си от едно време, но че ти го гледал, ма дори да не си го гледал, просто енергията, просто цялото шоу, което е с тези огньове, с всичкото. Бе, и 10 минути той ходи до ринга, така че трябва да го чакаш да дойде до ринга. Да. И това ти завкарва главата още повече. О, какво ще я да правя, аз имах тази стратегия. Той докато дойде ти забравиш стратегия, забравиш всичко. Ти се изключи съвсем. Да. Това е страхотно. То така стане, като се бих с него, нали, дойде. Това в Саудитска Арабия. В Саудитска Арабия, да. Аз излезнах от ринга, нали, да си покажа уважението към него. Да. И излезнах
И той пак са му тай, шапки, очи, мочи. Да. И аз обърнете вие нещо публиката. Прай грубаре, мота са нещо. Нещо, нещо са мота тук. Мота са. И докато се обърна да го видя къде е, и ми заби един тукат. А, и взе тия съм мотиш. Да, и взе казвам съм. Тогава тога стратегията пак съвсем ми отиде. То човек ме изглежда огромен. Не знам, аз виждам тебе. И това изглежда огромно. Еми това са от те, от старата генерация, които са по 2 метра, по 1,95, дето са просто... Ще те питам нещо техническо, ама често ще ми кажеш. Да, да. Тук в такъв момент, аз гледах този матч. Mm-hmm. Той тук беше в най-ужасната си форма, откакто го има грубаря. В момента е в много по-добра форма. Имало и по-зле форма. Окей, това съм гледал. Добре, и тук беше изключително лоша форма. Аз тогава си го мислех, това беше в Саудитска Арабия, тогава имаше един финт. Това беше типа, беше Джерико, па беше да. Не ви пускаха да се тръгвате за пари. Могат... Да, да, принца се обади и каза, искам руса кафето от Джерико, махайте. Да. Това тръгна и тук по медиите. Нашия си е Аверка с шефа. Той не е шеф, той е шеф на Саудитска Арабия. На вечеря ходихме. Как? Те там са по-странни нещата. В такъв момент не трябва ли да си много внимателен с него? Той ми изгледа, че ако вземе клоуз лайн, край не може да стане. Истински. Ако вземе малко по-стив нещата. Не, той е сериозен. Той е толкова... Така ми толкова бой е през годините, толкова няма. Не е фин изобщо. И това е, че аз не го бях видял преди мача, почти за, много за малко го бях видял. За 2 минути. Вие нямате ли разговор преди това? Преди мача? С този не. Така стана, че той се оправяше и той е по този начин той също да учи. Нали, отиваш на ринга и какво ти стане? Това е положението. Така се учиш движение. Кой казва мача? Кое? Кой казва мача вътре, като сте вътре? Кой да го каже? Той казва мача. Абе не, той си го казва, ама аз знаех какво правя и затова можех аз да правя неща, които аз искам, докато ако е... Той като каквото каже, това става. Той е капитан на отбора. Да, да. Положение. И не е лошо да е грубаря, брат. Абсолютно. Да не е Джейми Нобъл. Грубаря. Но затова си има иерархия, затова си има уважение на хората, което е нещо много, много добро според мен. Той е... Това е... Не знам, кой грубар най-много ти харесва през годините? Този, който си е класическия с деца мота. Mm-hmm. Или Перес. Да. Не, не съм за моторист аз. Верно. Не, то класически Undertaker си е класика в жанра. Да, класика е, съгласен съм. Но... Мен ми харесваше, много, много, много ми харесваше The American Badass. Когато излизаше скип, ролен. Да. Като беше паднал наистина с мотора. Тогава, и затова, да. Ето това, много ми липсваше. Мислех си, че на последните си catch money се на един път излезна с American Badass. Пробвахме се. Аз се пробвах. Ходих при Винс, когато... Да. Кажи. Викам, не, защото пак беше нещо... Коя кетчмания беше, не помня точно. Но викам, нали, той, защото American Badass, American Flag, ние сме, нали, Русия, там, каквото и да е. Викам, само се продава. Ма той явно, мисля, че или Винс, или Undertaker. Не, мисля, че Винс беше против. Да се върне образно. Да. Той искава си го запази до последно, той е винтич оригинал. Той си го е създал за това. Да. Ако беше създал моторджията, щеше да е моторджия. А той като кажеш, той си го е създал, той всъщност той му се обажда, казва му, ела да играеш Кейн, Undertaker, ама се казал Кейн. Всъщност той създават, гледам, че го рисуват целия образ, и го вкарват в този образ. Mm-hmm. Как беше при тебе? Извикаха ли те, каха ли ти, ще бъдеш това? Как се случва това? Не, името аз сам съм го избрал, както казах, от един приятел, Васил Русев, който гърбяхме заедно, оттам дойде името. А защо? Нищото ма кепши. Бай Васил, ми е голям приятел, заедно гърбяхме, съм фамилията му беше Русев. Това е страшно уважение. Да, той си ми е приятел и от тогава, не знам, Русев ми харесва и Русев си остана. Така че те, нали, аз като си давах имената, ти даваш 10 първи, 10 фамилни имена. Иха! И накрая се спират на това и това и ти си избираш. И аз избрах Александър Русев тогава. А никой не ме е рисувал. Това е Винс, това е той, когато го е създал, е било 90-те години, докато сега вече не е така. Е, тогава е било по гимик. Има 200 човека, които ги правят тези неща. Така, да. Музиката само, нали, някой ми написа. Аз казах това Русев удря, Русев мачка от начало. Аз го бях чул като Русев бачка. Бачка? Бачка. Бачка. Русев бачка, пък и лугата. Той си и бачка, и мачка. Едновременно. Русев мачка! И аз, понеже във Враца на... Там си викаме Баце. Ти си от Враца? Да. Къде се намира? Ай, сега не се оплаква. Ти си от Пазарджик.
Нали сте там? Къде сте появи? Аз в Пловдив съм живял 2-3 години. Между другото. Бях по-хубав град има ли? Да, да. Освен Враца. Да, Враца. Преди да го кажеш. Не, Пловдив не си много хубав. Живеех в Тракия и в Кючука малко живеех. Браво. Как ти де? Аз съм минал през тежки неща. Не, ми всички сме. Спава съм в колата зад един блок, защото аз така беха ме изфърлили и мене. Така се, да. Минали сме през тия работа. Ама виж сега. Виж сега. Вие си микрофон. Винаги е така. Мекичко. Да, може да бягнеш да спиш тук. Ще на магонът, аз може да си седа тук. Добре, чай, че се отплеснахме. Говорихме за тия неща, които са ми интересни. Сега тия мани ги ти рад. Ти тогава фактически отиваш, казваш това. Русев удря, Русев мачка. Mm-hmm. Това е от Роки. Нали, ами, да. Си го казвал. Ами, да, от мотивацията обрено беше от там. Менеджера на Роки, когато беше казал... Фото удря, Драго унищожава. Драго, да. И аз се опитах да си го нагласа на моя си. Защото просто персоната ни, те се чуриха дали ще е по-така милитаризирана, като, нали, като вече почнахме mm-hmm. да стигаме там. Значи, определено Triple H беше много тогава беше навътре в нещата, да. Защото имаше дали ще е по-така, както казах, милитаризирано с униформи, с какво ли не. Мали, това ли го е малкото вариант, ужас? Всичко имаше. И накрая се спадна така. То даже имаше и вариант без CJ, без Лана, сам можеше да съм. Имаше много варианти, които до последно не съзнаеха кое ще стане. Да. И накрая трябваше да убеждаваме Винс да вземем CJ, нали, Лана с, в нашия отбор, защото просто направи по-различни. За какво да съм сам, като имаме така хубава жена, която говори много хубаво, говори руски. Всичко това беше борба и винаги е продължавало да е борба. Борили сме се за абсолютно всичко нещо. Нищо просто не се дава е така. Е, това ще я те питам. Как стои там нещата, ти ми кажа, иерархията, тя е ясна. Обаче идеите, концепциите, идват ли и от теб, и от... Да. Идват и от двете страни, и... но някой път твоите остават кухи уши, за съжаление. Или за по-добре. Някой път не всички идеи са добри. Ма то сигурно има пътека. В смисъл, не чукаш директно на Винс на вратата. Или... Може и да му чукнеш, що да не. Ако в нещо наистина вярваш и мислиш, че е по-добро, може винаги да му чукнеш. Сега може да чакаш 4 часа преди това да си на вратата, да стоиш, защото то минава, он не минава, после ще мине сина, той сина не чука. Да, той сина чука, ама и влиза веднага. Аз съм. Да. Останалите чакаме отвънка, но това просто не съм го... Такъв е живота, пак. И после влизаш, може половин час да му говори да, и той е така, гледа нагоре, опитва се да си го представи, слушата. Верно. Върти си обувката. Окей. Okay. Това може да е само. Ама не, това разрешение ли е това? Нищо не се знае. Нищо не знаеш. Казва окей. Okay. И ти... Ай, брутално. Окей. Okay. Так, и си казвам, че как 4 часа? И се тръгваш, по-стана, не знаеш. Някой път отиваш с някакви твои идеи и той взима твоята идея, прави я, върти я, мачка я. Нищо общо с твоята идея няма. Да. Става негова. И това правиш. Виж каква идея имам. Да. Да. И има някакво известно казване. Тиндър, то, дето го каза, че Пол Хейман, какво е казал, че по-хубаво Винс предпочита да направи $1 от негова идея, да. Отколкото 1 милион от някоя друга. От чужда, което е абсолютно правилно. Върно. Поли! Да. Гигант. Ще стигнем и до там, защото тук имаме една много интересна врътка между WWE и AEW. AEW. Но по-натам. Сами разкажи, какво е да видиш Кейн на живо? Защото Кейн е едно, а то Кмет е коренно различно нещо като човек. Ти знаеш ли за това, че има такава огромна разлика между гимика и... Кейн е един от най-умните хора, които съм виждал някога. Разкажи ми за това. Първо сме имали матч заедно, което ми беше голямо гост, защото е Кейн все пак. Кейн, бе, копале, това говори за Кейн! Ти лъци! Имахме матч някъде из Европа беше. Е така, изведнъж се случи, че някой се беше контузил, има фърлиха мен, имахме 2-3 матча. Беше голямо гост, защото Кейн си е такъв професионалист. Миришат му много ръкавиците и маската, ама на то... Какво? На пот, на какво? Кейн, бачка! Ама това си бе бачка, да. Ма това беше известно, всички го знаеха и яко се поти. Верно! Да, да. Ама е много готин, защото винаги... А па колко акъл ми е давал за страховки, за иншуранси, за какво ли не, да се пазиш, за такива финансови срещи, които сме имали, да викат специалисти, той половината той води, защото той е много умен. Кейн е един от най-умните хора. И сега в момента, като Кмет се справя, предполагам, не знам, не му следа кариерата в политиката, ама винаги си я знал, че той е един от най-умните кичисти, ако не и най-умния. Кейн! А обаче той е ужасен образ, който му дадат. Да, Русев Дей.
когато... Това беше някаква предизборна кампания и той е в Ноксвил, аз живея в Нашвил и ме извика тогава да отида, нали, да му помогна за хората, за това ма панели да направим и накрая ми връчи тоя ден е Русев Дей. Беше голямо гост. Това е много яко, с кмета на Пловдив. Бъдещия. Сега ще дам! Добре, окей. Ключа! Да. Но беше готино. Доколкото знам, не се познавате с този човек. Не? Кмета. Не. Да. Истинския кмет го познаваш. Не. Добре, окей. Аз имах една случка. Кой знамата? Да, то така. Тотев или то новия? Ми не знам. Кой беше объркал работата, да ни бехте писали тогава? А, добре, значи баскетболиста. Така ли? Да, да. Те майка ми го познава, те са в спортното училище били едно време. А, така. Е, той един път оплеска една работа, при нас, ама няма нищо, всичко е наред. Не може да бъде. Не, за пръв път. Охо, двойн дрибъл. Просто му избяга и забеш това, което трябваше да се случи, но случи друго. Кейн, братко. Да. Кейн е голям. Много съм научил от него и винаги знам, че мога да се обърна към него към съвети, никога не би ме излагал. Добре, а от тези, които с тези, с които се качихте от NXT в WWE, с тях, кой ти е най-на душа? Ще изброя няколко, за да разберат хората за кои говоря. Примерно Shield всичките. Тогавашен Дин Амбрус, сега Джон Моксли пак, защото той, нали, беше преди това. Роман Рейнс, аре бе, що му забравя мието? Сет Ролинс. Сет Ролинс, да, благодаря ти. Качихте се с Бо Далас, с Кевин Оуенс, с тия момчета. Какви сте били взаимоотношенията? В момента поддържате ли връзка с тях? Или имаш повече респект от старите ви? Как? Ми то е да ти кажа, в нашия бизнес... Абе, ние сме приятели... Шарк бизнес е това, брат. Малко е кулска работа. Абе, ние то първо оставаш като семейство, защото ти като си на път 300 дни в годината, ти спиш повече в хотела, отколкото в къщи. И винаги тези хора ги виждам 5 дни в седмица съм ги виждал, докато в къщи съм 2 дни в седмица. Така че, когато си на път, винаги сте приятели, винаги се обичате, освен ако не има някакви недоразбирателства, естествено. Но в момента, в който системата те изфърли, не е така, защото те продължават да са на път толкова време, аз не. Да. И просто връзките се разпадат. Докато с някой може да се подобрят. С Шеймес, както казах, ми е един от най-добрите приятели, който живее близко до мен. Куче имаш на него име. Да, малко ми кучето се казва Шеймес. Да. Ето това е велико. Да, той са голями приятели с майка ми, с баща ми. Баща ми Шеймес казва на баща ми The King. А, край! Но поддържаме, винаги поддържаме от. Ако има нещо винаги с Биги, естествено, като му стана това, ние бяхме големи приятели с него и до ден ден. Ви поддържаме връзка, не да не се обичаме, но просто всеки поема на някъде. Да. Чувал съм, че Шеймъс е един от хората, които ударя най-много в ринга. В смисъл най-твърдо. Не знам дали е така. Такъв му е стила. Просто е по-физически стил, просто различен стил. Аз нямам нищо против някой да му ударя, защото усещам го повече. Още по-реално. Село е по-лесен. Еми да, като удреш ти, знам, че аз мога да ударям по-силно. Да. Така че винаги ми дава не, това. Не, аз не бих те ударял. Да. Нищо. Между другото, знаеш какво съм си мислил? Понеже аз гледам тези през градите, как ми виха в България? Паржоли му виха, така ли? Чапс. Чапс, да. Паржола. Това... Не дей. Не искаш да знаеш. Това ми се е струва винаги ужасяващо, брат. Ужасяващо. И съм гледал как... Някакъв пич просто нарочно го мъчат, пращат му грамадата и с такъв аре сега тук за шоуто, прием на всеки ъгъл по 4 чоп и грамадата бие, брат. А той като го удари той тук... Той би отгоре, да. Да, той като го удари от тук и той човек се почервенева до пупа. Так, тя лапата му е... Такава му е ръката, да. Да. Като го удари така и се лече. Викам, това не стига, че си като някаква мечка гризли. Ами, 4 пъти тук, то човече с накрая умира. Разбираш, става като Кофи Кингстън. Грамада и той е много готин. С него. Първият матч, когато ми беше с него, бях много нервен. Много нервен. Това беше. Не беше по телевизията, беше пак на хаус шоу. И дойде и вика, окей, ще видим в ринга. Браво, големо говоря. И аз като забърках един гипс, почнах да скачам. Викам на CG, аз съм професионалист, мога да се справя. Защото какво? На 2.10 на 300 кила човек, какво мога да направиш? Каквото иска, това ще направя. Да. Ама винаги е бил голям професионалист, винаги ми е помагал, приятели сме големи с него и до сега. Нашите дойдоха да ме гледат в Италия, имах матч с него, дойдоха да ме гледат. Много съм научил от него и съм ги ял те много. Ето кого да, това много съм ги ял. Ма не, неговите не са много зле. На Еди Кингстън, последния матч, който имах с него в AEW, ми беше направил синьо, червено, всичко бях много зле. Как стоиш, брат?
Как стоиш? Ако са такива като те на Рик Флер, той даже държи. Да, сигурен, че няма мръднеш. Не, Рик Флер е... Ева да, но той е известен с това, нали знаеш? Да, просто... Да. Не, ебала на Рик Флер, аз не казвам нищо за него. Той е повирал. Той е повирал. Да. Той си е голяма работа, обаче... Ето го, това боли сега. Това си ти. Това съм аз. Али, брутално. Това съм аз. Типа този къв кев, бате. Ей, тук още един такъв поглед. Там токат ми праска. Гледай. Тук това не е достатъчно, дай го това тук. Айде, и тук още едно там. Тук, когато бутна флага, беше голяма забава беше. Страшно забавно изглежда. Ама виж накрая какво става. Ама накрая? Лодката, бате! Така ли го се казвам това? Не бе. Чакай. Ох, ще да кажа, това кое е направо. Не, просто прилича на Титаник така, не видиш? Прилича на... Аз съм за едно време луткар. Викам, има логика, някой ми е седил кариерата. Ти си гръбец, да. Не, наистина. Това, брат, то ключ е... Ама има мой един дропкик да намериш. Мога да напишеш Русев дропкик Биг Шоу, да видиш красота. Да се похвала и аз малко. Фанал си го... Ама ти как го риташ това? Ти си го ритнал някъде тук. Ще видиш сега. Не. То е едно гифче. Яда. Я виж сега какво става. Я гледай какво става. Ти си като Роналдо, изкочи 2 метра. И даже не можах, краката ми бяха малко... Аз обикновено, като тръгвам да скачам, се обръщам на другата страна. Ама той от такъв ъгъл дойде. О, ти падаш, да. Че нямаше как. И викам със всички, скачам колкото мога, толкова. Да. И направо когато го цепнах. Е, това е... Брат, как риташ гърмата? Аз горите ми бягам. Нищо, че всичко се знае. Виж какво прави ринга като падне. Не, защото е мек, а защото той е и аз съм... Ето това е. Ринга е мек. Ти то пада като булдозер, бе, брат. Той е а мек този, ринга. Веднъж като имахме един матч, когато искаха ме накажа, че се бях постригал, му казаха, че... What the fuck, брат? Три задушаващите. И на първото, горе-долу, окей, почнах да мърдам. На второто, като ма шибна, не знам, ринга ли подскочи грешно, не знам какво стана, направо ми спря дъх, ама спря ми чудо. Ама ти си падал в лад, сигурно. Не знам какво стана и знаех, че идва и още един. Това беше голямо приключение. Да, какво да знаеш, че сега ще дигне един, който е 2 метра нещо, ще дигне на почти 3 и ще засили долу в земята. Да. На този мекия ринг. Матч беше. Mm-hmm. Ето ме виждаш новата прическа, да. Които явно не всички я харесаха. И добре, всъщност ти знаеш, че отиваш на Punishment Day. Еми горе, долу те се опитват да ме увъртат. Ама не, така, онака, викам хора, аз не съм вчераше, не съм малко дете. Като кажете, няма проблеми, аз съм професионалист. Те се опитваха да ме увъртат, ама нищо да е, пак се получи всичко. Всички бяха доволни накрая. Аз съм доволен, аз съм си свършил работа, мен това ме интересува. Не съм от тея да се цупи, да се прави. Не, каквото е това е. Гледам аз, тачка, гледам един... имам едно ново гадже. Това става отдавна. Сега вече не, аз имам жена, моята не е нови гадже. Така трябва. Не се смейте. Гледам си аз кетча с новото гадже. Пръсни. Да, бе, чакай малко. Ма първи... слушай, има сега. Ще ходим на сватба? Аре, бе, човек! Ще викнеме уния да затворим улица. Не, бе. Да, така да е. Гледам аз, кетч, вкъщи има едно ново гаче. И гледаме, не помня кой матч, трябва че играе Джон Сина с някой. И аз гледаме на английски. И тя така, много, нали, интересно е, кетч е интересен. Аз обаче се правя, че много знам. Аз не че не знам малко, но много знам. Повече знам. И казвам, аз знам тия мачове, знам тук сега всичко какво ще стане. Тя така, как ще знаеш? Гледай сега, знам какво ще стане. Той Джон Сина изобщо не го е бе. Той микрофоните отстрани, такова не. Той си казва мача, колкото може по-силно. Разбираш сега, Клоуз Лайн! Да. Штрак. И аз си казвам на нея. Гледай сега, викам Клоуз Лайн. И тя, опите, откъде знаеш, викам. Гледай сега. Оп, и казвам, какво той казва, виж тя. Викам, аз много гледам, аз много знам. Аз ако се сбия с Джон Сина, например, викам, не мога да пипне. Аз знам всичко. Тя верва ли верва, после едно такова и айде. Вся хубава работа. Значи, Джон Сина, като видиш... Всички се тръгнали доволни, това е най-важното. Така че като видиш Джон Сина, други път кажи, ей, на едно рапърче българско си му докарал едно...
Абе, аз днес слушах и твои песни, не знам дали рап е точно определената дума. Да, не, аз съм повече по-прап. А, по-прап, аз така бил. Да, по-прап. Това е нов стил, което не честито. Не е нов стил, просто това е истински. За мен е нов. За тебе е нов. Еми, поп стил, ти какво слушаш? Това му... Еми, то няма, бе, брат. Значи поп значи популярна музика. Да. Щом рап е популярен, значи той става по-прап. Така е и с чалгата, и с метал, и рок. Каквото стане по-популярно, то се улекотява. Става по-попи. И става поп. J-pop, така, че, K-pop. Ето, погледни какво става. Ето, кажи му другия път. Ще го кажа. Да, само че го обърни така с ушите към тебе. Това беше брутално. Това беше много яко. Това беше от началото на нашия. А, не това, когато матча за веригата щяхме да правим. Дето се бяхме вързали. Да. Това беше бил първо преди на... Не първо, аз го бях бил на едно pay-per-view. После той ма би на кетчманията. И това беше третия матч. Той дето се бяхме вързали. Ти всъщност, първата ти, ти колко време изкара без загуба? Една година една. Без един ден матч. От кой загуби? От американския супермен. От американския супермен. Ама не, то сега си е нормално. Аз никога не съм мислил, че... Ти не си чакал да, смисъл да правиш такъв рекорд? Да, рекорд. Да, то, това, да. Всички рекорди са правили с чупът, обаче нормално един, който... Като във всеки филм. Лошия накрая трябва да падне или там, да, както и да е, и така и се случи. Ти тук знаеш, че си лошия, той е повече от ясно. Абсолютно. Аз съм най-добрия лош. И винаги така не е било това. Това е верно. Това е верно. Къде ти е по-удобно? Лош или добър? О, лош. Бейби, фейс или хил? О, лош 100%. Лош. То си ми е... Не, че ми е... То си ми идва отвътре. Просто му знам маниерите. Знам си му как да се държи. Защото като си лош, управлявам повече матча, диктувам повече матча. Съвсем различно е. Докато като си добър, трябва... Радваш се. Дали ти е окей или не, трябва да се усмихваш там. Докато като си лош... Всичко. Да, всичко. Всичко става. Мачкай. Да, мачкай. Това е. Лош винаги ми е било по-кес. Искам, знаеш, аз и другото момче, с което сме група Скандал Лъчо, ние сме ти големи фенове, защото ти имаш... В България му викаме паразитна фраза. Catchphrase. Нали? Ти имаш catchphrase в България от самото ти появяване. И това е момченце. Момченце? Момченце. Значи ти като почнеш на български, винаги има поне три пъти момченце. Разбираш? Значи скалата не е казвал толкова пъти. Файнали! Значи толкова пъти момченце. Сега що сказа момченце? Какво ме гледаш, момченце? Ела тук момченце! Разбираш? И ние таки трябва да си направим Русев момченце. Защото ми се губят думите за това. То си личи. Значи, не български, е български, ама просто като си в момента и да... си... Момченце! Зъби трябва да го кажеш така. Защото не може да псуваш, не може да... Ти някой път с кого да кажеш, кого ми... Да. Момченце! И ела тук, да, и тук. Кой се правиш тук, бе? Какъв се правиш тук? Ела тук, момченце! Да. Може и баща ми така да ми е казал, като малък е да ми е останало. The King! The King! The King. Не, тук и момченце на тези паразитните, това е жестоко, брат. Ние всеки път, като нещо гледаме, при слушаме, таки, а, момченцето, гледай момченцето! Опанало такъв скалата, момченце! Тук даже не знам тук точно какво му кажа, съм сигурен, че има момченце, защото тук ти го трябваше да го фанеш така. Да. Едно от най-великите неща, някои, които съм виждал в кетча, бяха когато Джон Сина прави някакво промо и ти влизаш, не знам дали го имаме, влизаш и такова промо правиш на български, че всичките бяхме копале. Това какво каза, това е велико, това какво каза. При кетчманията долу в мазето. Значи Джон Сина говори, нашия влиза, бута Джон Сина и каже, то скалата, какъв ми се прави? Да. Това е на Royal Rumble, да, когато започнахме. Да. Джон Сина му вика, ей, чакай малко, той каже, топа, ти какъв се прави, бе? Викам край, викам това нашия полуден, викам е са вече, викам до тук беше злизно от мен. Ама как го притяга скалата за това, защото ние бяхме последните два на Royal Rumble и той му помогна на брачет му. Да, къв е това, да. Прави тук и той е Джон говориш и му викам, шш, майсто от тук е. Брат, велик момент, качат. Не, самото влизане, ние тук сме гледали скалата, такова филми, такова филм, момент се появява българин там и казва, къв са прави това, бе? Ай, това при кетчманията. Да, и се едно, че то барман, а какво ги сипва, бе? А, тук, бе? Той говори на скалата. Изобщо ти имаше много интересен филд със скалата, между другото. Беше интересно, малко се досах на едно место. Със скалата? Да. Това в Бруклин, което беше. Аха. Шоу не наби. Еми, така стана. Той много бързо ме почна. Ма нещо пипа нашето момиче то. Кое бе? Той... А, нищо не е. А, голема работа. Само приказваш там. Той само дай да говори. Да. Той е много говори и нищо не прави. Дули, какво това бе?
Е, това е с Джон Сина, дето промото преди Кетчмания. Добре, добре. Но вкара жив неприятности. Това беше велик момент, брат. И винаги, когато си говори на български, е било екзалтиращо за нас. За нас българите. Чест ти кажа, защото готино. Не е много лесно, защото като си там, мозъкът трябва да ти привключи много бързо. Е, това ми се струва ужасно. И като говориш на английски, и изнъж да обърнеш на български, после пак на английски, и глад се става е така. Каша. А моето предимство, което е, ако говоря нещо на английски, нали, някое промо, и като забравя какво трябва да кажа, и почвам яко на български. Докато ми е чиста. Добре, момченце. И говоря на български, и затова си момченце, и докато говоря момченце, и се чура какво трябва да кажа. Това беше, да. Да, и окей, дойде ми на къл и продължаваме. Не, промотата, брат, много трудно ми се струват. Не ми се струват много. Аз съм пробвал да си правя промо. Знаеш ли, да, пробвал съм такива неща, защото бях гледал Дамис, той каза, че много се забавлява с това, много иска да прави промота. Много му е важно да прави промота, мис. И той вече разказва, че даже спира на някакъв знак стоп и почва да прави промо срещу него. Какъв ти знак, бе, на какъв се правиш, бе, какво си еш, то си, видиш. И викам, то до такава степен е полудял, нали, да прави промота. Да, затова е най-добрия. Така ли смяташ? На промота, да. На промота е мис? Ами кой да е? Не знам, ти ще кажеш. Ами... Определено не е Роман. Не. Сега е по-добър. Но... На мис това винаги му се отдава. Той толкова реалити шоута преди това е минал. И просто това си му е неговото, макар че на ринга също е невероятно. Аз един матч минал с него и бях много впечатлен. Защото всички си мислиха, ама направо беше много як матч да получи. Голям кеф ми направи, а според мен на промота той си определено най-добрия. Нали, в WWE. В нашите вече Еди Кингстън, нали, Панк имаме, всички тези хора са невероятни промота. Да. Ей, дебютът ти, бе! Кой дебютът ти е на Royal Rumble. Ага. На Royal Rumble дебютът ти тогава беше голямата драма с Панк и Сина. Да. Ние имаме дебюта, мисля, че. Айде, Доли! Айде, ще пием една вода за теб. Доли да бачка! Това искам със звук обаче. Това искам със звук, брат. Тогава подпиках малко. Това беше много неясно. Ти си не знаеш, че е било... Искам нещо ми разкажеш. Нищо, че добре, то за мен е било. Добре, ще ти разкажа. Аз знам, но искам ти да разкажеш. Дай сега тук да видим. Ей ти го чичака тук с... По това време с брадата, не знаем защо. Какъвто опит за брадата жалка. Русев Мудриан! Русев Мачка! И аз подпиквам ето. Много се изкепи, брат. Много. Бавно. Еми бавно, защото знам къде е камерата. И като вървиш по-бавно, стои на теб. Ако тръгнем да бягам, ще ме изгуби. Е така. Reset with a huge opportunity tonight. Remember NXT's. It is my honor. Дули. Дули, къс те раме, май. Ние тебе те чахме толкова време. Не, това ти е дебюта на друго място. Но ето този дебют искахме да видим. Това тук добре, че не си чупи врата, между другото. Ня, той вече виднъж е щупен. Ужас. Как излизаш пред такава публика, брадър? Какво става с теб? Ами тук аз не съм много нервен, принципно, нали, в тези неща, ама този път бях много нервен. И защото то стана така, че, нали, Пънк ще да се тръгва, нямаше да се тръгва и не знам, нещо не можах ми се намери, ама както и да е, той ми помогна човека накрая. Но беше ми много нервно, защото знам, че всички ма гледат, това е едно начало, ма може и да е накрая. Не се знае, защото ти, това тук ти... Тук остана в този ръмбъл до последните пет, не колко бяха? Не, тук 10 минути можеш да съм изкарал. Това е първият ръмбъл, да. Може би 10 минути изкарах. После във втория изкарах до последно. А, така. До последните двама, когато дойде скалата тогава, пицака. Е да, а, да. Така. На третия ръмбъл първи ма набиха. Така че то бум-бум-бум. Ама такъв е живота, както казваш. Така един път си унака. Това е... И добре, тебе, как ти казват? Ред, какво случи там? Това е първият матч вече. Дебюта на Роу. Да. Също Зак Райдер, естествено. Естествено. Той всички ти ги посрещаш. Зак, да. Зак Райдер. Жестоко. Това е всичко, дето аз съм си го мислил, както казваш, кой ти ги дава, всичко това аз съм си го мислил. И като го вират, като го харесат, казват, продължава да го правиш.
Браво момент, тази свобода не съм знаел, че я има, разбираш, защото някакси тук пред нас е... Така е показано, че всичко е безумно скрипното. И аз съм бил такъв... Става, викам... Аз ги разбирам, тъй гледат ги милиони, безкрайно милиони. Едва ли ще ти позоват да правиш каквото и да било, нали? Без да има някакво разрешение и да е скрипнато до някъде, защото не става въпрос за едни 200 хиляди човека, да гледат издъни или не издъни, нали се та. Става въпрос за милиони, брат. И съм такъв, да, ако е скрипнато, разбирам ги, нали? Но това, че са твои идеи и са ти казали, окей, това е голяма победа, брат. Това е огромна победа. Така е, така е. 100%. Особено тези неща за танка, които беше за кетчманията, за това. Да. Това всичко ние сме си го представили, мечтали, сме го какво ли не, изведнъж това да се случи е нещо невероятно. Да видиш просто, че твоите идеи, както казваш ти, съществява, да си напишеш ти твоите песни, всички да я харесат, е къде по-задоволяващо, отколкото някой другите да някой песен да изпееш и всички да я харесат. Да. Нали, пак всички го харесват, ама друго да знаеш, ти си написал това, ти си написал това. Просто точно съвсем по-различно е. Точно така. Много по-отвътре ти си казваш, ей, значи то мога една, мога и втора, втора мога и втора, мога и трета. Точно така. Това е. Мен това ми прави много приятно впечатление, много приятно усещане остава в мен. Факт е, че кой си ти, бе, Миро от Пловдив? И сега, ама аз, така и те, да. На кой? На Мирко от Пловдив. Еми да, значи сметай Мирко колко лайна е изял. Защото не са били цветя и рози изял, за да му дадат това. Не, ява лайна. Аз съм пълно ясно, че в всичките тия неща, колкото по-нагоре отиш, толкова повече лайна ядеш, за да ядеш там. Не ядеш розички. С розички не става. И съм такъв в момента, в който виждам нещо, което ти си направи, това е излезнало от теб, съм такъв, батко, аз дори нямам, аз нямам толкова представа колко тона шит става просто, за да стигнеш до там, че да пробиеш, да си пуснеш нещо в малката пощичка на Facebook. Мен така. Яко. Или окей. Нали, както кажеш. Да. Това е постижение, брат, огромно. За флага, който падаше от това, това беше моя идея. После българския флаг с моя лик, това беше моя идея. Това са всички идеи, които... И аз не го казвам, виж ма колко съм умен. Просто неща, които съм виждал, съм мотивирали и викам, добре, бе, дай да го направим това тук, дай да го направим. Да. И те, аз даже първи път не знаех. И изнеш гръмнаха и бум-бум-бум. И падна и това флаг, викам, е, бате. Верно ли? Да. Не знаех, ни бе, един път тръгна да се взривява, па само половината беше паднал. Да. Е, това всички, и това пак съм го взел от Rocky 4, когато, ако знаеш на неговия ентранс, когато пееха руския не химн, го знаете. Дето излизаше една такова знаме, с почти така беше застанал и той. От това съм видял, запомнил съм, мотивирал ме и съм си го сложил аз. Е, това е добро. А, това е когато се върнах матча. Вземи! Да. Да, това беше интересен матч. Знаеш какво? Кой от тия, честив, даби. Кой от тия, ето както го гледаш, кажеш, столко се сбиеме, шаям бой. Защото ме ми се труда, ти трудно да дадеш бой от някой. Но съм чувал съм за случаи, които са, what the fuck, нали, отзад този е набил този, и съм такъв, ето това в ринга не мога да стане никога. Никога той не мога да победи него. Обаче отзад са се стъркаляли. Например, дам пример. Дай пример. Чул съм, че един път Крис Джерико много се ядосва на Брок Леснър. Ага. И отишъл и нашляпал няколко шамара, за някак... защото той е постъпил тъпо към някой. Или, мисля, че към Ренди Ортън. Ренди Ортън на SummerSlam, да. Ама той не го е шамарасъл, той му преси отишъл и му беше му викал в лицето. Това е, не го е шамарасъл. Обаче Крис Джерико беше фанал Голдбърг. Не! Да, още в WCW от нещо тръгнал до такова, беше го фанал Хедлак отпред. Да. И беше свършил битката от там. А Голдбърг няма една загуба. А като ги видиш така, ще кажеш е бат. Точно, това искам да кажа. Да, ето, един пример. Има ли такива, които Букър са такива? Букър Ти и Батиста се бяха били веднъж също. Това съм го чул също. Ама той Букър Ти си е от улиците. Той си ги знае нещата. Той си ги знае нещата. Те случват се такива неща, ама ние не знам. Ние не... И той беше излезнал даже по едно време, Грубари беше казал, днешната... А нали днешната, какво се казва, лакарум, съблекалния, не са като преди. Преди имахме пистолети и наркотици, а сега играят игри. Е, булшит. И го казва все едно, нещо, все едно ние сме лошите хора, защото ни обичаме да се стреляме и да правим наркотици, ми обичаме да играем. Вземете си пистолети и се постреляте да го видим какво ще кажа. Аз доколкото знам, там има такъв корт, нали, има съд такъв. Преди е, да. Преди е имал такъв съд. Той е бил съдята едва ли не. Между... Сега ще го обясним на хората, че това звучи странно. Ако стане нещо в съблекалнята, се прави съд между, кичистите. Между кичистите и съдя е бил Грубаря. И може си представиш как така съдя
И като го кажем, това значи отиват и се дава сцена на обвинения и на обвинители, там както да се казва. Да. Един си представя неговия случай, другия представя неговия случай и накрая гробаря решава. Да, е, това, е, е, това е шантъл. Това, това е много шантъл. Такъв е бил живота. Това е откачено. И тогава, кога, колко си пикали по чантите и не знам си какво, са били в самолети. Е, това ли иска да стане сега? Еми явно за това го казва. Аз това не мога да го разбера, защото трябва да се бием и да си пикаем по чантите и да ни правим други неща по чантите, които са съсъдили, нали, Сейбъл, Лесна, там, Орната, всякакви такива неща има. Защо трябва да сме такива пак? Защо трябва да се мразим, вместо да се обичаме? Добре, ти си направил една грешка, ми хубаво, голяма работа, не може ли? Всички сме правили грешки. Да. Няма такива безгрешни. И затова никога не съм го харесвал това нещо. Аз съм, окей, не правил си грешка, окей, брат, продължаваме, извини се, окей, продължаваме, не е проблем. Така според мен е много по-добре и затова нашата събликаване в момента е много, много по-добре настроена, много повече се обичаме, отколкото да се мразим, да се фърлиме чантите. А, той се служи чанта на моето място, дай да му се изпикаем в чанта. Бе, не, бе, ти нямаш място, няма място, не е написано някъде. Да. Просто защото ти си бил там 2-3-5 години, той е дошъл на 5 месеца и ти сега ще му се ядосаш. Ми помогни му, кажи му къде да сложи чантата. Това не може да стане. Не, това е невъзможно, брат. Е, това е, и сега вече го няма това, според, поне в нашите събликаване го няма. Има ли някой от старите, които да казват, да, примерно това е много по-окей. Да кажем, трите хикса, той е постоянно там с тех. Mm-hmm. Той сега, одобрява ли го? Това е ли го вижда вече пак не като... ги знам, защото аз не съм в тази събликаване да. Вече доста време. Но и в нашата, в AEW, имаме Джерико. Ма след това ще кажа, те са пак от там има хора. Да, има, вече го няма. Я отвори AEW, аз съм отворил Родстъра, брат. Mm-hmm. Страхотен Родстър. Да. Не знам, що обаче... много се кефа и има хора, които искам да те питам за тях. Е, с това момче съм събил, като беше на 6 години. Рик Дрейзен, аз като почна да тренирам, той беше почнал по същото време и беше на 6 или 8 години. Баща му Люк Пери, той е бил едно време. И сега е шампион. И сега е шампион по двойки, да. Те двамата са не, бля, най-добрите лучидори, може би след Рей Мистерио, може би даже и го почва да го минават. Я дай надолу. Айде, тия са ясни. Те ще имат титул за винаги. Най-добрите на всички времена по двойки. Просто не те са вече там и те. Те бяха вероятни. В... Кени Омега е... Всички го знаем. Кени, той е от едно време, но той не е такъв, който да се прави на... Mm. Е сега примерно той от ляво, който Казериан. Е Франки Казериан. Той е ветеран на 20 години на колко, ама не да се държи, не е да ги... Ако можеш нещо, дойде ти помогне. Добре, кажи ми. Сега, тази федерация AEW, mm-hmm. тя е основана от, за хората, които пак не са толкова в час, ще кажем от сина на Дъсти Роуз, за който ти говореше по-рано, че ви е бил в девелопмента. От Тони Кан е, не от... Така ли? Да. Така ли? На Тони Кан си. Дъсти, Коди Роуз няма нищо общо с това. Да. Пак аз тук съм останал с впечатлението, че Коди е... Ма не, всъщност, ти знаеш, че то май след матча на Кени Омега в Китай с... Джерико. Mm-hmm. От тогава нещата започнаха да стават и да идват тук. Те май тръгнаха да правят някаква такава, просто няколко шоута, All Elite Wrestling или нещо такова беше. И бяха Бъкс, Young Bucks, да. Нали, Кени, Коди, който и да е бил още. Да. И от тогава вече вижда, че нещата потръгват. И трябва да се правят някой да спонсорира тази работа. И Тони Кан купува цялата работа, урежда телевизионните права, което е най-важното да имаш. И оттам се тръгва. Ако го нямал него, щеше да си е просто едно индепендент шоу, който кой знае докъде ще има. Значи аз приемам Казериан. Дай надолу. Ех, как няма, значи колко има в ростър? Трябва ростър да натисна. Ти не си тиснал ростър. Ти си не тиснал тактин чемпион хистери, да. Да. Тук аз виждам хора, с които си щял да бъдеш, ако, както ти казах в началото, че си имал възможност да бъдеш в TNA и WWE, така си ти казали. Били Ган ми е бил треньор в NXT. В NXT? Един от най-добрите ми треньори. А той син ли му е остин? И двамата са му сина, и той и другия. Аре! Те някакъв по-надолу. Били Ган. Били Ган. Тук има брат. Спри. Това ли е най-добрият кичес в света в момента? Еми... Може би технически. Еми един от тях е със сигурност. Не знам, то зависи сега кой какъв стил харесва. Аз харесвам много Брайан и съм се бил с него два пъти. Допада ми много, но разбирам, че не е на всеки може да му хареса, защото стилът му е по-различен. Той е по-физикал, не е толкова, докато ако някой предпочита повече лучидори, повече такова, просто всеки си има негово виждане. Той е много субективен, то нашия. Субективен, нали? Така да се казва. Така че това е много хубавото на този нашия спорт, че всеки може да си хареса някой друг. Това не означава, че на толкова на теб ти любиме, на някой друг не може да му е друг. Не е като Роналдо вкарва 30 гола и 20 асистенции, той е най-добрия. Това
това е съвсем по-различно. Да. Джери, което готова толкова години е човека. Това е, аз не, това не си го обяснявам. Кристиан Кейдж, също от толкова години, толкова да. Мой да научиш. Ето го Кристофър Даниел. Всички те са ветерани, Даниелс. Които ето го другия син на Били Ган. Знаеш ли какво? Ети си е пънки тука. Да. И Кол Кабана! Кол Кабана вече май не е част от ростера, обаче, за съжаление. Обаче го има там. Това, което аз виждам тук, е микс от TNA, ROH и mm-hmm. WWE. Защо mm-hmm. всичките тия хора в тази федерация са по-добри? В смисъл по-добри? Ами не знам, в момента са по-добри. Като, значи, CM Punk в момента е по-добър, отколкото в WWE. Ами защото Джерико определено е по-добър, отколкото в WWE. Mm-hmm. Може би не в пика си, но е по-добър. Вате, Били Гъна Кичис. Да, да, да. За какво говорим? Има хора, които в WWE бяха тотално безлични. Да. И в момента тук те са, ето, погледни, той е един от най-добрите. Dusty Rhodes, а там беше, да. Беше безличен. Еми, защото имаш тук повече шанс да са, да даваш, да покажеш какво можеш. В WWE всичко е много по-наредено, нагласено, написано. Каква е разлика? Пиша ти промотата, имаш някой, ако има маси ти матч, което това никога няма да стане. Мислиш, че ме предизвикаш, ще почнем да се бием нещо, да я да знам. И аз мислех, че ще предизвикам. Имаше някой посредата да ти каже... МЧЦ. Тук аз повече не мога. Да, да, имаш някой да. Посредата, след някой дете да контролира. Или Винс, всичко трябва да мине през Винс. Добре, те искат това да направят, това да направят и Винс. Не. Докато сега при нас е... Окей, okay, твоя стил е такъв, твоя стил е такъв, имаш 20 минути, отивай и показваш какво можеш. Това не е толкова PG, искаш да кажеш, това не е за деца. Абе, то не пак е, то пак си е за деца, просто по различен начин, как да го обясня, просто по различен начин, все едно да имаш една песен, повече, да искаш да правиш една песен. Да. И няма кой да ти каже, може да си кажеш, която искаш дума. Mm-hmm. Може да напишеш каквото искаш. Докато... Няма сем. Тук няма сем. Окей, okay, няма разбрах. Сем. Докато при другите, о, не може кажеш това, не може си кажеш името, може само 30 секунди тия песента и почва да контролират. И ти, ма чакай, как ще го направят това и това и това и това. Всичко това, да. И ти всичко, което знаеш, че може да го направиш, mm-hmm. колко си добър, не може да го направиш. Да. И как ще покажеш на хората колко си добър, като имаш спирачка. И затова хората казват glass ceiling, нали, в WWE, защото ушки ти казват, че може да стигнеш колко си далече, ама не може, защото си има капак. Да. И това е, имаш като ти сложи под капак. Разликата, но това е по телевизията, това е по телевизията, какво? Шефа. Шефа винаги е това и затова нашия шеф е голям фен на кетча като спорт, не само като ентертеймент, нали, за Тони Кан говоря. И затова той обича да гледа кетч, обича да гледа мачо и затова ще видиш мачовите са по-дълги. Но като WWE е повече така Disney, по-PG, по-за децата е направено. И Джеф Харди, Джон Моксли. Да, да. Тук има Полни Бекитли, аз мислех, че той няма да мръдне, защото той тък му го качиха от NXT и викам, няма да мръдне оттам, обаче очевидно не са му дали. Не му се е получил и на него. Не му са дали, да. Той е много добър. Марк. Марк е тук гледам, че... Марк е голям. Ще ми разкажеш ли за Марк? Марк, доколкото знам, той е малко по-странен. Странен така смисъл? Така съм чувал, че хем е много мил, ага. Хем си има неговите трески за дялка на деца. Е, ми то кой? Ама Марк да, не, ма той е... Неговите трески са... Марк е много готин, защото ние сме имали много мачове с него. Да. И в Европа, всеки път, като отидем в Европа, нали, имаме тур обикновено, нали, с WWE, имаме два тура в годината в Европа, които отидем. Да. Всеки път, като отидем на тур, това ми е последния тур. Няма повече, няма повече и всеки път се връща за повече. Викам, добре, викам, Марк, нали последно? А, той е последния. Другия път дори, Майкъл Джексън с шапката, с ръкавицата. Окей, момчета, това е. Другия път, айди пак. Марк, какво стана? И пак идва с ракията. Момчета, това е ракия. Последния път някаква грапа пихме последния път. Да, италианска ракия. Да. Също. Това е последния и другия път пак се върне. И ние вече почнахме го базикане. Той не може да си тръгне. Той не може да си тръгне. Но да, тия хора са в тази федерация. Да. И те са... По-голямата част от тях са много добри и по-голямата част от тях са, не са им давали шанс да бе, между другото. Да, има го и това. Има и това. Затова хора много искат да напускат да правят какво ли не, ама всеки си гледа неговото. Е, това ще как. Като си да бе, и гледаш в момента това там, mm-hmm. как? Ти нямаше много време да го мислиш, защото ти много малко време беше в да бе, докато го имаше това. Да, да. Аз още преди това, като излиза, аз даже исках да се махам от да бе. Аз исках да, нали, релиз, исках mm-hmm. да пуснат. Защото просто, не разам. Те се чувствам. Аз знаех какво мога да направя, пък те, както казах, те се бутат по-надолу. И аз искам повече, защото
исках просто, знаех, че мога повече. Пъте като ни ти дават и какво да правиш там. Аз не искам да съм просто част от нещо си, стара скула там, какво се казва тук. Да. Същото е. А, така, искам да съм каквото мога да бъда, не каквото ти ми кажеш. И затова исках тогава да се махна още отдавна, тогава не ми дараха да се напусна и затова много хора също го правят. И те като го гледат това, че има такава свобода от другата страна, точно всички така го искат това. Абсолютно всички. Всички искат свободата, всички искат да се представят, да правиш каквото искаш. Те много страшен ме. Защо където отидете, всички отдаваме, като отидат някъде на друго место, се появяват толкова по-изчистени, брат. Направо не мога повярвам. Спомням си, като си тръгна от там Three Men Band, как бях си Heath Slater и шотландеца и там индиеца, или така ще кажа. Те се върнаха, брат. Те американеца, шотландеца и индиеца. Да. Те се върнаха изчистени като, да, като тебе. Ти си 10 пъти по-изчистен са. Ами друго е да си на път 300 дни в годината и друго е да имаш, ние работим в момента веднъж седмицата. Да. Два пъти най-много. И е съвсем различно, като си спиш къщи, знаеш, имаш режим, може да се храниш каквото искаш, идва ми храната, знам, отварям си я топа, си я правя каквото искам, докато като си на път, си на милостта на пътя. Трябва да... Как си такъв... Как си живее това? Еми, свиква се. Трябва да свикнеш, иначе отпадаш. То и аз съм доста на път. Разбирам те за кивата. Като почнем на начало, аз съм казвам, тръгваме в петък, хващаме самолета, летим 5-6 часа, е там 3-4, кацаш, хващаш си кола под наем, намираш си зала да тренираш, намираш си да едеш, отиваш на кетч-шоуто, правиш го, свършваш в 11, караш 4 часа, трябва да ядеш някъде, намираш си хотел, лягаш, спиш, ставаш, ядеш, тренираш и това 5 дни в седмицата. А защо са оставили на самотек звездите, аз така ще кажа, при положение, че те са част от техния родстър и с част от този екип? Ми, защото за таксите, за данъците е по-добре. Фактически, ние сме, фактически това ще кажа, вие не сте на постоянно работен. Не, ние сме индепендент, да, независими такива. И се пътува с колите, аз съм гледал там реалитито. Докато в AW не е така, плащат ни хотели, плащат ни храна, плащат ни всичко абсолютно, разходи, всичко ни плащат. Съвсем различно отношението. При AW е повече, защото аз така предполагам, де, защото Тони Кан, шефа, има отбор по футбол, американски футбол и разбира как стоят нещата. И разбира, че това е абсолютна мизерия, която WWE го прави. Нали? По този начин, по който се държи абсолютно. До къде ще стигне това? Той докъде иска? Според мен е много важно той докъде иска. Еми, виж, той е тръгнал. Той обединява целия свят, целия кетч свят, защото сега с Япония ще има шоута и дава възможност да ходиш да се развиваш в други шоута, не задължително стоиш само тук и тук това може. Е да. И то е това му е, това е като ти си като фен на кетча като цяло, не само да гледаш себе си като Винс, той си гледа аз, ева на Винс, защото той е почнал да живее от един фургон, да, буквално и е милиардер, това всичко го е постигнал сам, по добър или по лош начин, все пак го е постигнал. Докато човека иска просто да обедини целият кетч свят и да стане нещо просто по-добро и да се грижат по-добре за нас и всякакви такива неща. Това ще бъде ли най-накрая някой WWE Killer? Защото имаше доста опити и всичките стигат до тук. Където в момента WWE, TNA бяха стигнали точно до това ниво. Пълни зали, огромни зали, тък му бяха излезнали от техните. Нашвил? Те не са ли в Нашвил? Да, точно така. Тък му бяха излезнали оттам. И тръгнаха да правят големи зали. И направиха няколко големи зали. Еми... WCW. Не мога да изброяваме. С тебе много такива. Еми, така в момента това е тук. Да не е глас силинг да има от тук някакъв. Еми, виж сега, от тук зависи всичко визията, какъв вижен има шефа, защото WCW стигнаха толкова нагоре, много биха и накрая почнаха да слушат Хоган, почнаха да слушат Флер и всички се дърпат към себе си. Хоган дърпа към него, Флер дърпа към него и те почнат да гледат себе си, почнаха да си нарежат едни договори там, който дойде, другия ще взима повече. По-малко да взима, да, той да снай много пари, да. И почнаха да се въртат и накрая, колкото пари, се умотаваш и край. Докато тук не е така. Тук може да стигне много далеч, но пак се зависи всичко от управлението. Аз за това питам той докъде иска да стигне, защото това ми е много. Според мен иска да стигне далеч. Сега някой... Ама той е рано, тя компанията е на 2 години. Той е при положение, че имаме 1 милион нали, гледания на живо или там каквото иде. Е, гад, това, е, като това е голямо постижение. В сравнение с... Да, не са чак толкова по-напред от нас. Верно ли? Да, те са...
даже на цялата битка е на key demographic, нали? Деца, кой какво гледа? И всички знаят, че старите, най-старите хора от 50 до 60 да. И най-младите децата гледат WWE. Докато всички, нали, на средна възраст, които е, гледат нашото шоу. Е, защото тук има атракция, брат. Да. Тук има атракция. Да. Докато, да, ние говорихме, там е по-Дисниленд, по-така... Така е. Направено, докато тук си е... Ние искаме с Коби да отидем на някакъв WrestleMania, ама да фанеме и All Access и всичко и то... Еми, то си е цял уикенд. Да, то си е... Да направиш 3 дена. Те... А, вие имате ли... Кое е вашето... Кое е еквивалента на WrestleMania? Еми, за сега нямаме, защото те са само 4 пейпервюта, мисля, че в година. Това е също, че ние не го правим просто за пари. Докато, да, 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 знаеш, всеки месец конвейер. Има пейпервю. Конвейер. Всичко е... А, така. Докато ние... имаме много по-голям шанс да направим историята, да изградим и 4. Мисля, че са 4 пейпервюта в годината, което дава много повече заряд на едно пейпервю. И в същото време имаме такива малки специални евентчета, примерно на един Dynamite, го кръстиш нещо повече, да. Като Winter is Coming или там, каквото и да е такива неща. Но го правиш по-голямо и това привлича още по-голямо внимание. Да. Просто по друг начин се развиват нещата, съвсем по различен начин. Къде е CJ? CJ работи, тя ще има матч сега. Щяхме да ходим на матч в Дубай, обаче, нали, почина краля, мисля, че почина. Така и 40 дни сме в траур. Не сме, а те са в траур. Шоуто го канцелираха и го преместиха оттам в Англия. И сега се готви за това шоу. Мисля, че е на 5 юни. Пиниза там е много готин в тая част на света, че показват жени и борба. Това според мен е много готин, защото там знаеш... Спомниш си, когато те отидоха, между другото, в не знам коя държава, може би пак Саудитска Арабия било. И имаше женски мач, то беше като революция в самата държава това нещо. Че WWE идва и пуска две жени, са облечени. Не бяха съблечени. Е, се тая. Не беше това, което бяха, което бяха са жените. Бяха напълно облечени. Ема с... не мога да гледаш женски... женска борба там. Да, това наистина си беше голяма революция, защото дори първите два пъти, които аз ходих, даже CJ не можеше да дойде. Никакви жени нямахме. Дори в състава, които нямаха ни пуска. Не, че ни пускаха, ми просто не искаха никакви жени. Ето. И това беше нещо голямо, нали, да вземат, нали, да имат. И всяка година мисля, че имат мач с жените. Въпреки, че, нали, трябва да са облечени, да не се не вижда никаква кожа, освен лицето. Нали, това си все пак се спазва. Трябва да влезеш в там тяхните регулации, но това също си е голяма революция. Така е. Както знаеш, какво чудо е. Верно ли са ви дали си тръгнете от Саудитска Арабия? Това е истина ли? Евентуално си тръгнахме. Както гледам, сте се прибрали. Прибрахме се, да. Но какво е станало? Разбрах, че си тръгнали от Саудитска Арабия самолета и стоп, вие не си тръгвате. Да. Как така? Как така си тръгвате и не си тръгват? Ако искаш, не ми разказвай. Имам и други неща, които мога ми разкажеш. Ами не, какво да ти кажа? Те са там на... мериха си у нея работи двама човека. И накрая му оставиха нас по средата. Нали? Да. Е, той па, ония човек от Америка, беше ли патрен си го мери с некой? И трябва си го мериш с... Добре! И не си ги мерят в Америка, си го мерят там. Да, бе. С кривата рулетка. Да мога останете там, бе. Да. Това се получи малко кофти, защото до американския... Да. Си фана самолета първи. Аре, и си тръгна. Еми, да. И ви оставате. И това... Той, Хоган, Моган, всички си тръгнаха. Жестоко. И ние отзад. Самолета. Ей сега. Самолета. Ей сега. Самолета. Ми няма кой заради бензин. Да, в Саудитска Арабия. Тук няма гориво. Няма нефт. И оттам се почна. И после им свърши смяната. После не знам си какво, не знам си що. После се качихме, ни тръгнахме, слезнахме. Почнаха да идват слуховите. Кой е станало. Трябваше да ходим в хотел, хотел ни беше резервиран. Представи се 150 човека, излизаш ли си в един хотел. Пак на там. Да. Не. И пак там ме уредиха, защото, нали, пак се води, ако си така по-голям в иерархията. Да. Ми уредиха стая на бързо, иначе имаше хора 8 часа в лобито стояха. Е, това е брутално. И то в държава, в която един човек каза точно какво става. В смисъл, и ви имате проблем с този. И аз после му казах на Винс, там имаше една среща, нали, после на събрано. Викам, така ли стана? И той ме излага пред всички. Аре, смисъл? Защото ние всички знаехме каква е истината. Ага. И аз го провокирах да му каже пред всичките. И той ме излага. И вика, не е така стана. Не е така.
Значи вие в крайна сметка имали сте такива събирания? Аз на такива хора не им цяпа басма. Браво! Аз ги уважавам, но все пак не обичам да направят на Балама, защото аз не съм Балама. Да. Ей, Балама се казва. Така. Това е брутално. А сега като си идваш в България, хората, които знаят кой си, айде да ще кажа по-врачански, еждат ли ти са някой? Не. Опитат ли се да те пробват? Не. Аз... Не мисля. Даже ми направи впечатление, мине, когато ходихме на Чалгабар миналата седмица. Къде сте били? Какво се казваш? Антик ли, нещо ново е било? Да. И бая снимки си направихме с доста хора. Да ти кажа, не са ежат, просто настроени са добре, да ти кажа. Да. Аз никога не съм очаквал такова нещо и не ми е правил впечатление. Ако искаш, не ми е правил. Ама никой не ми е тръгвал да му ти сега накъв се правиш. Може би аз не излучам и такова нещо, аз не обичам да се правя. Да. И те може би това го виждат и не ги провокирам. Не, просто ми е любопитно дали мога да направиш фатка от кеча наистина. Разбираш, други съм се чудил. Вига си, кога ли, това ако ти направи чокслем, не. Ама на почките. Разбираш и... Има много повече неща мога да направя преди чокслема. Това ще е накрая вече. Да, защото това, което го правеше, това, ако дръпнеш наистина този човек, нема врат, нема гръб. Това е чао. Mm-hmm. На място. Mm-hmm. Само че до момента, в който го заключиш. Ай, Джон Сина верно ли е толкова силен? Грамата вика, че най-сигурен се е чувствал на гърба на Джон Сина. Най-силният. По-силен от него няма. А, това е ирония. Каква ирония бе, човек? Ти не си увидел, че трима човека се качва сам. Да, виждал съм го, да. Еми, това фалшиво ли е според теб? Майка, мен, не. Аз съм го фащал, така си виждал и да, той е ставал крак на крак и се качва с мен. Се едно, ма няма. Аз мисля, качва е по 2-3, грамадата е качвал така всички. Изобщо Джон е един от най-силните. Това е брутално. Той, мисля, че нали, ако кажеш pound for pound, мисля, че той е... Ай, Сезаро. Сезаро също е най-силният. Е, това съм чувал. Те станаха много най-силни, ама те двамата са най-силните. Е, а Брок Леснар? Брок Леснар? Еми Брок, той си е животно. Той е неговото е различно. той е израсвал на фармата, фермата, цял живот е бачкал яко. Бил крави, носил слама, там каквото и да е било. Докато в залата не знам какви са му постиженията. Да. Но и той е, ръката му е така. Той и Брок е животно, ама да. не е така както Джон, примерно. Като кажеш за Брок, случая с Ренди, mm-hmm. като му разби главата с лакът. Не, виж го. Батко, това са грамадата и острието. Да. А, мамо. И къде е тръгнал? Ще ги фърля. Не знам, това е... Колко кила е грамата в килограми, не знаем. Или в паундове само знаеш. Еми, 400 паунда, да го речем. Опле, минимум. Този едно тико. Един, едно мини. 400. По едно време е стигал и към 500. Когато е бил в най-лошите си времена. Стига, бе. Представи си 500 паунда човек. 2 метра и 10. Без преувеличаване. Да, така е. Да. Той е мини. Едно мини. Да. На гърба да. Заедно с пасажер. Да. И също е той. И той е грамадата. Той няма как да не е силен, защото той си е гигант. Да. И това казвам. Той каквото иска, това може да стане. Един път лупни. Ти мислиш си по-различен ли? В нашите очи. Аз и половин път, може би, няма издържавам. Това е брутално. Аз си уважавам моите ветерани. Да, твоите ветерани, да. Ти си вече и ти в, как се казва, в йерархията, толкова нависоко, че хората имат много респект вече от тебе в кичистите. Това е брутално. Много си далеч от ветеран, ти имам мак. Еми от толкова време ще... вече аз... Но йерархията, брат. Mm-hmm. Шапка долу. Ама аз не съм и по тея, дето така, виж, ма аз съм... Не, то е за мен, аз да го кажа. Мен. Да, ти не, да. Аз да го кажа. Но когато дойде време за мача, аз определено поемам контрол, защото знам, че нещо като имаш опит и знаеш кое е хубаво и кое не е, трябва да те слушат моите. И то не е пак да кажа слушайте на мен, защото знам какво работи и какво не работи. Както ти, ако си написал толкова буми, знаеш какво работи, бих докато един чист... Да. Моля? Бих подсказал, да. Да, докато някой друг дойде и ти се чуди какво да напишеш. Друго е, съвсем различно е. Един ден, ако се прибереш в България, ще отвориш и кечучище. Или били се прибрал изобщо в България? Защо да ми се прибирал? Аз си обичам България. Е, там ще живее магарето. Ще му намерим място и на магарето, и на козичката. Не, бих определено, бих се върнал, но моят бизнес в момента не е тук, нямам. Да. И аз имам и даже някакви предложения за училища и аз му казах, не искам да е като една футболна школа, дето им фърлят една топка на децата и ходи се оправя. Искаш да се постараете? Еми, искам като аз не мога да правя нещо наполовина.
Ако съм как правя нещо, трябва да го правим както трябва. Иначе повече изобщо да не го почваме. Особено това, като е толкова и опасно, то е, което е най-важното, че е опасно. Да. И ако няма който да ги наглежда, да казва какво да прави, не бих се сложил името на такова нещо. И затова е, като дойде времето, като се дойде живот и здраве, като знам, че се оставам тук за повече време, бих направил че, защото ми трябва само един ринг. Даже и ринг не ми трябва. И сега големия въпрос. Какво ще стане, ако Винс чукне на вратата на всички вас пак? В смисъл? То тези, които са в AEW. Всеки отговаря за себе си. Да. Аз януари месец подписах нов договор, така че можеш да отида където и да искам. Да. Изобщо не им се обадих. Изобщо не им се обадих. Аз били бях сигурен, че можеш и повече. Не можеш. Щях да ми дадат повече пари. Да. Изобщо не ми даже ме интересувах. Е, да, ма живота, този живот. Не е ли по-комфортен в момента? Определено. И е много повече възможности да се развивам. Точно така. Сега като снимахме това шоу за CBS, да. Което това нямаше сериал. Просто как да стане за сериала. Да, нямаше как да стане, докато бях там. Да, сега имаш повече пространство за развитие на не само на талантите ти, на личността ти. Да. Ти в момента може да си постелиш и ти това правиш, според мен е то по много хубав начин за кино, за продукции, за... Да. Това е много, много добре. Защото то тялото ще ти държи на едно време, после... Направо не знам, брат, това ще... Направо не знам как го понасяте това. Аз с удоволствие бих искал да ми направиш един чоп, обаче знам, че не го издържа. Гледах един път в... едно радио шоу, един беше питал Джон Сина, това боли ли Джон Сина, само му свали тенската и рече пяк! И то... От това няма как да не боли. От това няма как да не боли. Това боли ужасяващо. Особено като удара 30 пъти на едно и също място. Не. И като почне да видиш така кръвта, как се показва синьо-червено, синьо-червено, и почне на вълнички. Да, отвътре. Да. Как се навивате, бе, братле? Вие сте откачени, бе! Еми няма, това ти е работа. И като ти има... си права да те е страх. Аха, хората... А? Майка иска да ме изкара от бизнеса. Да, много искам да отида да го гледам на живо. Не съм имал възможността никога да гледам на живо кетч. Еми е, сега, ако дойдем, може да имаме шоу, мисля, че лятото в Англия, бих те поканил да дойдеш да ме гледаш. Коби. Лятото Англия. Да, но да стане. Ако стане, ще ти кажа първо. Ние сме в Англия всеки месец. Имаме концерт в Лондон. Всеки месец. Тъмън. Ако успеем го наместим, това ще бъде гигантско, човек. Абсолютно. Нали не е проблем там да кръщим през цялото време Миро, Миро. Момченце, момченце. Като излезнат някакви други да сме такива, махайте за, пускайте Миро. Да покажем откъде сме. Виж, аз го стенска Враца, момченце. Когато беше голям проблем тук в България, за то пусти хим, че си го ползвал за... То не си ти, така погледнато. Че го ползват за твоето ентранси, химна. Тогава викам на Лучо, дай му пишем да му пратим ентранси. И неква песен ние да ти напишем. Някаква, не хип-хоп, нали? Нещо, което да мога да респектираш от там. Да, ако ще да е само музика, не викам на Лучо, дай напишем нещо, му го изпратим, така, да се изкефи. Обаче викам това, what the fuck? Той хваши и са на Петройка ще кажа. Това Винс със скандал. Може и уей формат е. Ама не, ние по Инстаграм ще пратим на Петройка. Айде сега, ако обичаш химна. Да. Пущи скандал. Нали, не мога стане. Но сега, защото кажеш, че има свобода. Сега може. Ама сега музиката сам съм си правил. В смисъл, не съм правил. Аз знаех какво искам. Ага. Исках това, исках това, исках това, исках това. И той ми ги прощава, викам, не. Това трябва да е тук, това трябва да е там. И накрая доктор не се получи каквото аз искам. Това е много важно, брат. Ентрасито е много важно. Ми, предишното ми те беше просто Бестмен, нищо нямаше. Тогава никой не ме беше питал. В образа на Бестмен тогава. Тогава, ако беше пратил нещо, би го погледнал. Не е вярно. Писал съм ти в Инстаграм, съм ти каял в моето предаване. Отвори да видиш. Значи аз ти казвам... Ако не си там синия такова, сигурно не съм те видял, ако не си... Ми, не съм. Не знам, що имам достатъчно последователи за синьо, обаче винаги им пращам да му добрят, никога не му одобрят. А всички други такива са ги добри, не знам, що са ги добре. Но мислех... Съжалявам, че... Мислех, че се пренебрегнат, извинявай. Тото, извинявай. Не. Няма проблем, момченце! Не мога повярвам, че говоря с теб за тия неща, брат. Им ще дам телефона, ми се обаждаш по-често. Велико, брат, велико. Моля ти се там, Ютуба, сега вече гледай си кетча. Не се разправя. Може да направим някой песен заедно. Айде. Аз преди 2 години ти ли бях казал за Бората Майна песента? Бората Майна? Аз син текст бях написал.
Беше ми правило впечатление, защото хората отидат по заведения, пият, ядат, дойде време за бакшиша. Няма бакшиш. Няма никой. Да. И това ме мотивира да напиша една песен. Какво беше? Салатата майна с бората майна. А като време дойде за бакшиша, ай чао майна или нещо такова. Ама бях... това е Ванко едно, бе. Ами нещо, оттам се бях мотивирал. От майна ми беше зашла мотивацията. Съжалявам, ако нещо копирайт сам. Да, бе, къв копирайт. Нямам петите. Ванко едно ми беше на гости тук и ми разказваше за тази песен Майна майна конкретно. Имало участие на Шамара в Пловдив и той казал на неговите мутри, ами доведете Шамара. Ти отишли, викнали Шамара, докарали Шамара там при Ванко и Ванко му казал, направи ми една песен. И той му направил майна майна. Ма не да я пее, ами да си има да си слуша. Песен специално за мен да си слушам в колата. И Миша Шамара му написал майна майна. И той после там вече я записва и тя става бати хита майна майна. Голяма представя песен. Си, бати мутро. Аз слушам рап музика, от малък слушам. Още Гумини го и първи албум Амнистия. Стига бе. Кай чест. Да, да. Спенс ми е любимия рапър. Ей, той беше тук. Абсурд е. Също много слушам. Е, това е. Оооо! Кой от Абсурд? Буч. Аз Абсурд харесвам като група. Ама после, аз сега новите вече не ги знам. Да. Ама Спенс още от начало си ми беше много готин. Спеснята е опасен, да знаеш. Да, просто по начина, по който пее, как си влачи думите и бита беше също много голям гост. Кай честно си говоря, копале, с него за Спенснята. Що бе? Аз съм голям фен, ако може автограф да ми вземеш. От Спенснята? Ай, да? Сега ще изръжа ти отгоре, да ти... Иде, аз ще взема цялото табло. Миро, много ти благодаря, че ми беше на гости, брат, няма да задържам повече. Ще останам, защото много. Сигурно трябва пътуваш. Изкарах си невероятно. Това е сбъдната мечта за мен. В момента виждаш на човек да му се сбъдва мечтата пред тебе. Гостът е добър към всички. Искам само това послание да остава, че ако ти е чисто сърцето и се молиш на Господ, всичко може да постигнеш. Чисто ми е сърцето, дробовете ми не са. Знаеш кой къде? Не, ще не е възвещение. Така, после само приключим. Нали всичко се казваш и тук? А, всичко се казва, ама ти каза, че не обичаш пушенето. А, не, това не е за мен. А, така. И смеснята ми е казвал на мене. Ще пуша, вика, додей другия ми дроп стане черен и гледай какво пие, не пада. Това не е моето послание. Ти викаш, че всичко се казва. Ето, казах ти сега. Трябваше ти го казвам после. Ох, добре, изкарах си хубаво. Хора, при мен на гости беше един човек, който е подгонил мечтите си, има свободата, направил е така си е постелил, че да има свободата да гони още мечти, да постига всичко, каквото прави и от самата нула до момента, в който сега каза, аз казвам какво става там. Нали? Той казва в ринга, той казва извън ринга. В момента той решава. Някога аз си представях, че това нещо да си качи с WWE е заветната цел. Това е мечтата на всеки един. В момента той казва, бе ми е по-добре без тях. Ето това вече не си го представях. Това е по-голямо от WWE. Така че, дами и господа, на гости ни е един човек, който е по-голям вече от WWE. Майка му стара. Да не викнеш в Лондон. А именно Миро Върняше! Благодаря ти, брат. Това е гигантско.